Най-разпространената форма на деградация в половия живот. Мисля, че още не съм ви разказвал как правописът на маймуната ме изваждаше от психическо равновесие. Каква безнадеждна калиграфия. Сякаш беше писало 8 годишно дете, направо ме подлудяваше. Никакви главни букви и никаква пунктуация, само едни разкривени и прекалено големи букви, в редове, завиващи надолу по страницата, докато най-сетне изпадат от нея. При това печатни, по начина, по който надписвахме рисунките си в първи клас, а после ги занасяхме в къщи с малките си ръчички. Ох, ами той е правопис. Една такава малка думичка като светъл се появява в три различни варианта на една и съща страница. Един път се появява като светъл, а следващите два пъти с Ф. Като в Йозеф. Йозефка. Да не говорим за скъпи в началото на писмо. С капи. Или с капият. Или, когато за първи път това най-го обичам, я беше написала с кап. Същата вечер, когато щяхме да ходим на вечеря в Грейси Маншън звезда с Алолка. Алола. Алолпа. Искам да кажа, че трябва да си задам въпроса, защо се занимавам с жена, която е почти на 30 години и смята, че скъп се пише са. Звезда резиденцията на кмета на Ню Йорк. Б. Р. Почти 2 месеца са изминали, откак я свалих на Лексингтън Авеню и все още в мен бушуват 2 противоположни чувства. Желание, от една страна, безумно желание, никога не съм се забравял така по някоя жена и нещо подобно на презрение, от друга. Грешка. Само няколко дни по-рано бяхме на екскурзия до Вермонт. През този уикенд сякаш моята досада от нея, опасенията, породени от блясъка на безупречната й фигура, от ниския й произход и най-вече от сексуалната й безотговорност, страхът и недоверието ми бяха изместени от див изблик на обич и нежност. Сега се намирам под влиянието на една научна статия с заглавие «Най-разпространената форма на деградация в половия живот». Както вероятно сте предположили, купих си събраните съчинения и откакто съм се върнал от Европа, всяка вечер в уединението на монашеското си легло се приспивам с някой том на Фройд в ръка. Понякога с Фройд в ръка, понякога с малкия Алекс Чо в ръка, а понякога и с двете. Да, лежа аз там с разкопчана пижама, съвсем сам, въртейки го в ръка като момченце в детинска самозабрава, обтягам го и го извивам, мачкам го и го разтривам, докато препускам очарован и онемял по страниците на приноси към психологията на любовта, вглъбен в изречението, фразата и думата, които ще ме освободят от тъй наречените ми съновидения и фиксации. В есето за деградацията има фраза течение на чувството. За напълно нормални отношения в любовта, заслужаващи задълбочено семантично изследване, особено това напълно нормални, но нека продължим. За напълно нормално отношение в любовта, казва той, необходимо е да съществуват 2 течения от чувство, които да се съединяват, нежни чувства на привързаност и плътски чувства. Но в много случаи това не се случва, констатира той със съжаление. Когато такива хора обичат, им липсва желание, а когато имат желание, не могат да обичат. Въпрос: трябва ли да считам себе си за част от фрагментираната тълпа? Или с думи прости и ясни, са ли половите чувства на Александър Портной фиксирани към кръвосмесителни фантазии? Какво мислите, докторе? Наистина ли има толкова жалко ограничение, наложено върху обекта ми на избор? Вярно ли е, че само ако сексуалният обект изпълнява за мен условието да е деградирал, само тогава плътското ми чувство може да бъде освободено? Чуйте, това ли обяснява затъването ми с Шикси? Добре, но ако е така, как да си обясним тогава онзи уикенд във Вермонт? Защото тогава се отприщи преградата на кръвосмесителния бент, или поне така изглеждаше. И рукнаха плътските желания, смесиха се с потока на най-чистите, най-нежни чувства, които някога съм изпитвал. Гарантирам ви, сливането на двете течения беше знаменито. Също и при нея. Тя дори си го каза. Или пък се дължеше само на пожълтелите листа, на огъня, горящ в трапезарията на Уудстокин, та се размекнахме така. Нежност ли изпитвахме един към друг, или просто есента си вършеше работата, тиквите едреят Джон Китс, а туристическият бизнес процъфтява в носталгия по доброто и истинското в живота. Бяхме ли само двама измежду многото омаяни от гората еротомани, които се запенваха под изтърканите си джинси от историческите места на Нова Англия, сънувайки с отворени очи старите сънища на земеделеца в откритата си кола под найем? Или пък възможно ли е това да са били напълно нормалните отношения в любовта, това, което преживяхме с маймуната през тези 2 дни във Вермонт?
Какво всъщност се случи? Всъщност най-вече пътувахме. И гледахме долините, планините, светлината по полето и листата, разбира се, много ахкане и охкане. Веднъж спряхме да погледаме някакъв човек в далечината, който се беше покачил на стълба и ковеше хамбара си, това също беше удоволствие. А, и наетата кола. Отидохме в Рутланд и наехме открита кола. Открита кола, можете ли да си представите? Вече 30 години съм американски младеж, а това е първата открита кола, която карам. Познайте защо? Защото синът на един застрахователен агент знае повече от другите риска, който се поема, когато човек се шляе с такава кола. Той знае повече подробности от статистиката на изплатените застраховки. Само да се натресеш в някоя дупка по пътя и тогава, при откритите коли, подскачаш на седелката и нека не бъдем толкова детайлни и забиваш глава в асфалта, а ако имаш късмет, продължаваш да се возиш с инвалидна количка до края на живота си. А обърнеш ли се с открита кола, тогава вече ще те целуват студен. И това е статистика, както казва баща ми, а не някаква си измишльотина, която е съчинил за удоволствие. Застрахователните компании не са създадени, за да губят пари, и когато те препоръчват нещо, Алекс, то винаги е истина. И сега, веднага след думите на мъдрия ми баща, ето и мъдрата ми майка. Моля те, за да мога да спя нощем, обещай ми нещо, изпълни това единствено желание на майка си и тя няма да те моли за нищо повече. Когато отидеш в Охайо, обещай ми да не се возиш в открита кола. За да мога да затворя очи нощем, обещай ми, Алекс, че няма да рискуваш живота си по такъв глупав начин. Отново баща ми. Защото ти си ни съкровището, Алекс. Объркан и почти разплакан от предстоящото ми заминаване. И ние не искаме нашето съкровище да бъде разпиляно ей така. Едно. Обещай, съкровище, че никога няма да се возиш в открита кола, такава дреболия, какво ти пречи да обещаеш? Две. Да намериш Хауард Шугърман, племенника на Силвия. Чудесно момче, и президент Хилел. Той ще те разведе навсякъде. Молим те, потърси го. 3. Съкровище, миличко, слънце, помниш братовчет си Хеши, мъките, които причини на себе си и на родителите си с онова момиче. През какво ли не трябваше да мине Чичо Хайми, за да спаси това момче от лудостта му? Спомняш ли си? Нима трябва да даваме и други примери? Ясна ли съм, Алекс? Не се продавай толкова евтино. Не разрушавай блестящото си бъдеще заради едното нищо. Няма смисъл да говорим повече. Нали? Ти си още дете, само на 16 години и едва завършваш гимназия. Дете, Алекс. Не познаваш омразата, която съществува по света. Мисля, че умно момче като теб разбира от малко. Само внимавай за живота си. Не се хвърляй с главата напред. Слушай какво ти казваме, без да се мръщиш, и не ми противоречи, благодаря ти. Ние знаем. Ние сме живели повече. Видели сме. Няма да стане тая работа, сине. Те са от съвсем друго тесто. Ще бъдеш разкъсан на парчета. Обади се на Хауард. Той ще те представи в Хилел. И да не се натресеш на някоя блондинка. Моля те. Защото тя ще те изцеди и ще те изхвърли на буклука. Блестящо, невинно момченце като теб, ще те изяде жив. Тя ще ме изяде жив. Да, ама ние можем да отмъщаваме, ние, блестящите момченца, ние, съкровищата. Сигурно знаете вица, Милти, войник, телефонира от Япония. Мамо, казва той, обажда се Милтън. Имам добри новини. Запознах се с чудесно японско момиче и днес се оженихме. Веднага щом се уволня, искам да я доведа вкъщи, мамо, и да се запознаете. Добре, отвръща майката, доведи я, разбира се. Чудесно, мамо, чудесно, само се чудех къде ще спим с Минг той в малкия ти апартамент. Къде? Повтаря майката. В леглото, разбира се. Къде другаде може да спи човек с жена си? Ама тогава, ако ние спим в леглото, къде ще спиш ти? Майко, сигурна ли си, че ще има достатъчно място и за нас? Милти, скъпи, всичко ще бъде наред, моля ти се. Не се притеснявай, ще има колкото искаш място, след като затвориш, веднага се самоубивам. Колко е невинен този Милти. Колко ли се е стреснал там, в Йокохама, като е чул какви ги дрънка майка му. Скъпи, добричък Милтън, ти не би убил и муха, нали, тате Лех? Ти мразиш кръвопролитието, не би ти се присънило дори да удариш друг човек, а какво остава да го убиеш? Така че оставяш гейшата да го извърши вместо теб. Хитро, Милти. Хитро. От гейшата,
Повярвай ми, тя няма да се оправи толкова лесно. От гейшата, Милти, тя направо ще пукне. Ха-ха. Направи го, без да си мръднеш пръста. Разбира се. Нека Шиксата да убие вместо теб. Ти си просто невинен минувач. Попаднал между куршумите. Жертва, нали, Милт? Прекрасно, нали, тая работа с кревата? Когато пристигнахме в мотела на Дорсет и напомням да премести един от половин дозината си пръстени на четвъртия пръст. В обществото човек трябва да бъде дискретен, припомням я си съобщавам, че съм резервирал стая на името на мистер и мисис Арнолд Мандел. Герой от славното нюаркско минало. Докато попълвам картите, маймуната страхотно еротична на фона на Нова Англия обикаля из фоайето и разглежда дребните сувенири от Вермонт. Арнолд, провиква се тя. Да, скъпа. Непременно трябва да вземем кленов сок за мама Мандел. Тя толкова го обича и пуска загадъчно съблазнителната си усмивка на манекен за бельо от Санди Таймс към подозрителния регистратор. Каква нощ? Не искам да кажа, че се случи нещо повече от обикновеното тръшкане и мятане на коси и тела, озвучено страстно от маймуната. Не, драмата беше в тази Вагнерова тоналност, с която бях започнал да свиквам. Новото и страхотното бе приливът на чувства. О, не мога да ти се наситя, стенеше тя. Дали съм нимфоманка, или от халката? Мисля, че може да е от нелегалното пребиваване в мотела. О, ето, усещам го. Усещам го толкова страшно. И толкова нежно, толкова страшно нежно с теб. О, скъпи, мисля, че ще се разплача, толкова съм щастлива. В събота отидохме до езерото Чамплейн, а по пътя спирахме, за да може маймуната да снима. Рано вечерта заминахме директно за Уудсток. Зяпахме, възклицавахме, въздишахме, а маймуната се гушеше в мен. Една сутрин в обрасла с хръстелаци местност на брега на езерото проведохме сексуален конгрес, а после, същия следобед, някъде по един черен път в планините на Централен Вермонт, тя ми каза: О, Алекс, отбий сега, искам го в устата си, и така тя ми духна, без да вдигаме покрива на колата. Какво искам да обясня? Че просто започнахме да чувстваме нещо. Да усещаме чувството. И без ни най-малко да намалява сексуалният ни апетит. Знам едно стихотворение, говорех, сякаш съм пиян и мога да се справя с всеки, който излезе насреща ми, и ще ти го кажа. Тя се беше сгушила в скута ми, все още с притворени очи, а омекващият ми член, до бузата и като малко пиленце. О, о, я стига, изръмжа, не сега, нищо не разбирам от стихотворения. Това ще го разбереш, заебане е. Един лебед чука красиво момиче. Айде бе. Тя погледна нагоре и повдигна изкуствените си мигли. Стихотворението е сериозно. Добре, съгласи се тя, като ме близна, това е сериозно престъпление. О, неотразими и остроумни южняшки красавици, особено дълги като теб. Не ме занасяй, Портной. Казвай мръсното стихотворение. Портнойре, казах аз и започнах. Внезапен удар. И след нея бият. Крила огромни, тъмен пух лежи, наскутай, с клюн сграбчил гола шия, гърди в гърди той здраво я държи. Къде можа да научиш такова нещо? Шъщ, има още. Как да отблъснат тези тръпни пръсти, от скута слаб пернатия разкош? Айде стига, бе. Скута, а? И как плътта под тласъците гъсти, на той сърце да не изгуби мощ. Потръпват слабините и се срива, стената, лумва кула като факла, загива Агамемнон. В този плен, на кръв въздушна, с тази сила жива, и мъдростта му ще ли е облякла, дори да я пусне клюнат изнорен? Звезда, звезда превотал. Шурбанов. Б. Р. Това е, завърших. Пауза. Кой го е написал? Фалшиво, ти ли? Уилям Бълтлър Йейтс го е написал, отговорих, като разбрах колко нетактичен съм бил и колко безчувствено съм разкрил пропастта. Аз съм начетен, а ти си тъпа, това единствено можеше да означава рецитирането пред тая жена на едно от трите стихотворения, които съм научил наизуст за 33 години. Един ирландски поет, отвърнах неубедително. Аха, да не ти го е казал той? Не знаех, че си ирландец. В колежа, маце. От едно момиче, което познавах в колежа. Тя ме научи и на силата, която с зеления си огън възпламенява цветето. Ама стига, защо да я сравнявам с някаква друга? Защо не я оставя да бъде такава, каквато си е? Ама че идея? Обичая такава, каквато е. С всичките и несъвършенства, което всъщност е съвсем човешко.
Е, каза маймуната, като продължаваше да се прави на шофьор на камион, аз никога не съм била в колеж. И после унило южняшки, на село, в Маунтсвил, душа. Единственото стихотворение, дето знаехме, беше «Виждам нашите, виждам ваще и на Мери Джейн долните гащи». Само дето не носех долни гащи. Знаеш какво направих, как бях на 15? Скъсах си кичур косми отдолу и ги изпратих на Марлон Брандо. Дори не потвърди, че ги е получил, педерастът му долен. Тишина, в която се чудим какво ли правят двама толкова различни люди на едно място, във Вермонт. После тя се обажда. Добре де, какво е Агамемнон? И аз обяснявам, впрегнал всичките си знания, Зевс, Агамемнон, Клитемнестра, Парис, Троя. Чувствам се като лайно измамник. Знам, че поне половината си го измислям. Но тя е възхитителна. Добре, сега повтори още веднъж. Сериозно? Да, отново. Но, за Бога, по-бавно. Декларирам отново и през цялото време панталоните ми са на пода на колата и става все по-тъмно на пътеката, където съм спрял по край шосето под драматичната корона на едно дърво. В колата всъщност падат листа. Маймуната изглежда като дете, което се опитва да реши задача с много неизвестни, но не тъпо дете, а пъргаво и умно малко момиченце. Съвсем не глупаво. Това момиче наистина е много специално. Макар че го свалих на улицата. И знаете ли какво направи, когато свърших? Взе ръката ми и я прекара между краката си. Там, където Мери Джейн още не носеше гащи. Пипни. Подмокри ми се катерицата. Любима. Та ти си разбрала стихотворението? Катче ли да? Промълвява Скарлет О'Хара. И изведнъж, ами да. Аз разбрах стихотворение. И спичката си още повече. Спасителчето ми. Та ти я правиш гениална. О, спаси, скъпи, изяш ме. Ръга пръсти в устата ми, дърпа ме за долната челюст и стенен. О, изяш образованата ми путка. Идилия, няма що. Под червените и жълтите листа. В стаята на Уудсток, докато се бръсна за вечеря, тя се кисне в гореща вода с пяна. Каква сила се крие в тази нежна обвивка, та може да изпълнява такива славни акробатични номера, захапала ме за единия край. Човек би могъл да си помисли, че тя ще си счупи гръбнака, като види как половината и тяло се извива извън леглото в екстаз. Ей, слава Богу, че ходи на тия тренировки по гимнастика. Какво чука не получавам в замяна? Ама че сделка? На всичкото отгоре излиза, че е и човешко същество, да, има всички признаци, че може да е така. Човешко същество, което може да бъде обичано. Но от мен ли? Защо не? Нима. Защо не? Знаеш ли какво? Обръща се тя към мен от ваната. Малката ми дупчица е така възпалена, че едва диша. Бедната тя. Случай, хайде да изядем една хубава вечеря в ресторанта с много вино и шоколадов мус, после да се върнем тук в нашето 200 годишно легло и да не се чукаме. Как си, Анри? Пита тя, след като гасим лампите. Голям майтап, а? Сякаш сме на 80? Или на 8? Искам да ти покажа нещо. Не, Арнолд, не. През нощта се събуждам и я придърпвам към себе си. Моля те, измърморва. Пазя се за съпруга си. Лебедът хич не го е грижа за това, леди. О, моля те, моля те, еби си. Пипни ми перото. Пъшка тя, докато и го ръгам в ръцете. Еврейн лебед. Ей! Сграбчваме за носа с другата ръка. Безразличният клюн. Разбрах още малко от стихотворението. Нали? Господи, ти си чудесно момиче. Това и взема ума. Нима. Да. Аз. Да, да, да. Сега мога ли да те чукам? О, любими, скъпи. Пищи маймуната. Избери си дупка, която си искаш дупка, твоя съм. След закуската, докато се разхождаме из Уудсток, маймуната бе залепила боядисаната си буза на ръкава на якето ми. Знаеш ли, мисля, че не те мразя вече, призна ми тя. Тръгнахме си късно след обед, шофирахме през целия път до Нью-Йорк, за да изглежда уикендът по-дълъг. Бяхме пътували само един час, когато тя намери някаква музика по радиото и започна да се друса в ритъма на рока. После изведнъж рече. Еба ти данданията. И изгаси радиото. Нямаше ли да е прекрасно, говореше тя, да не трябва да се връщаме? Нямаше ли да е прекрасно да живееш сред природата с човек, който наистина ти харесва?
Нямаше ли да е прекрасно, щом пукне зората, да ставаш, преизпълнен с енергия, и да заспиваш уморен като куче, щом се стъмни? Нямаше ли да е прекрасно да имаш много задължения и да ги вършиш през целия ден, без даже да разбираш, че това са задължения? Нямаше ли да е прекрасно да не се сещаш за себе си дни, седмици, цели месеци наред? Да носиш стари дрехи, да не слагаш грим и да не ти пука през цялото време? След известно време подсвирна. Нали щеше да е чудесно? Сега пък какво? Да си пораснал. Страхотно, признах аз. Кое? Ами едва 3 дни и вече няма пейзански приказки, маниерите на тъпа селска пичка и тинейджерски дивоти. Правех и комплимент, а тя взе, че се обиди. Това не са маниери, човече, това не са приказки, това съм аз. Ако не ме харесваш такава, ебавай си майката, скапан пълномощник. И не се подигравай само защото наближаваме шибания град, където се мислиш за нещо. Исках само да кажа, че си по-приятна така, отколкото когато се държиш като уличница. Това е всичко. Глупости. Просто е невъзможно някой да бъде толкова тъп, колкото мислиш, че съм аз. Тук се навежда и пуска по радиото добри момчета. И уикендът сякаш никога не бе съществувал. Знаеше думите на всички песни и се опитваше да ми го докаже по всякакъв начин. Е, принос към развитието на малкия мозък. Потъмно спряхме в една крайпътна кръчма. Май трябва да сме гладни, пич, казвам аз. Да заредим, пич. Сякаш трябва да ручаме, пич. Слушай, аз може да не знам какво съм, но и ти не знаеш какво искаш да бъда. И не забравяй това. Жестоко. Педераст. Не виждаш ли какъв ми е животът? Мислиш ли, че ми харесва да бъда никоя? Да не мислиш, че съм побъркана по този мой празен живот? Мразя го. Мразя Ню Йорк. Не искам никога да се връщам в този вмирисан кенев. Искам да живея във Вермонт, пълномощниче. Искам да живея във Вермонт с теб и да съм пораснала, каквото и да означава това. Искам да бъда жена на някого, на когото мога да разчитам. И да му се възхищавам. И да го слушам. Плачеше тя. Някой, който няма да се ебава с мен. О, мисля, че те обичам, Алекс. Наистина мисля, че те обичам. Страхотна печалба оцелих, нали? С други думи, мислех ли, че съм влюбен в нея? Отговор – не. Това, което мислех, може би ще ви се стори забавно, това, което мислех, не бе, дали я обичам. Или дори, мога ли да я обичам? А по-скоро, би ли трябвало да я обичам? Най-многото, което можех да направя за нея в ресторанта, беше да й кажа, че искам да дойде с мен на официалната вечеря, давана от кмета. Арнолд, искаш ли да ходим сериозно? Какво значи това? Е, не бъди толкова предпазлив. Какво мислиш, че значи? Да ходим сериозно? Ти чукаш само мен, аз чукам само теб. И това ли е то? Най-вече. И освен това ще ти се обаждам често по телефона. Набило ми се е в главата, не мога ли аз да кажа, че нещо ми се е набило в главата? Добре де, фикс идея. Окей. Просто искам да кажа, че не мога да го преодолея. Искам да кажа, че ще ти се обаждам в кантората, ото много. Просто защото искам всички да зная, че принадлежа на някого. За 50 000 долара толкова се успях да науча от онзи психоаналитик. Искам да ти кажа просто, че винаги, когато си намеря работа, ще ти се обаждам да ти кажа, че те обичам. Разбираш ли ме? Ясно. Защото наистина искам да бъда разбрана. Ах, спаси, обожавам те. Хей, прошепна тя, искаш ли да помиришеш нещо? Нещо зашеметяващо? Тя се огледа, за да види дали келнерката не е някъде наоколо, после се наведе напред, сякаш да си оправи чорапа под масата. Секунда по-късно ми подаде пръстите си. Аз ги притиснах до устата си. Грехът ми, каза тя, направо от бурето с туршията. За теб. Само за теб. Добре, давай. Обичая. Бъди смел. Ето една фантазия, която се моли да я превърнеш в реалност. Толкова еротична, толкова развратна, толкова разкошна, малко лъскава, но въпреки всичко красива. Когато вървим заедно по улицата, хората зяпат, мъжете изгарят от желание, а жените от завист. Една вечер в някакъв ресторант дочух някой да казва, не е ли това онази там? Как и беше името? Дето играе в Долчевита. И когато се обърнах да видя дали не е влязла Анукеме, открих, че всъщност гледат към нас, към тази, която бе с мен. Суета. Защо не?
погреби срама, зарежи изчервяването, вече не си палавото момиченце на мама. Когато става въпрос за апетити, един 30 годишен мъж не е отговорен пред никого други го освен пред себе си. Това му е то хубавото да си пораснал. Искаш ли да вземеш? Вземай. Малко разврат, за Бога. Стига си се само отказвал. Погледни истината в очите. Да, но тук нека сведем глави, тук лежи моето достоинство, моето добро име. Какво ще си помислят хората? Какво ще си помисля аз? Докторе, това момиче някога го е правило за пари. Пари. Да. Мисля, че на това му викаха проституция. Една нощ, за да я похваля поне това беше поводът, струва ми се, и казах. Тай работа трябва да я продаваш. Не е само за един мъж, просто исках да бъда кавалер, но се оказах. Пророк. Както и да е, тя отговори. Правила съм го. Не я оставих на мира, докато не ми обясни какво иска да каже. Отначало се кълнеше, че просто се е пошегувала, но под кръстосаните ми въпроси разказа следната история, която ме порази с достоверността си или само с част от нея. Веднага след Париж и развода и била изстрелена в Холивуд, както каза, за пробни снимки за роля в някакъв филм, която не й дали. Притиснах я да каже кой, но тя твърдеше, че е забравила, а филмът никога не бил направен. На път за Ню Йорк от Калифорния тя и момичето, с което била, кое е това момиче? Момиче, една приятелка, защо пък си пътувала с друго момиче? Ей така. Тя и това друго момиче се отбили да разгледат Лас Вегас. Та там тя преспала с някакъв тип, когато срещнала, съвсем невинно, както твърди, и за нейно удивление на сутринта той попитал, колко? Просто и се изплъзнало от устата, колкото си струва, пич. И той я оставил 3 по 100. И ти ги взе. Бях на 20 години. Разбира се, че ги взех. Просто за да видя какво е. Това е всичко. И като какво беше, Мери Джейн? Не помня. Нищо. Просто като нищо. Добре, какво мислите вие за това? Тя твърди, че се е случило само веднъж преди 10 години, и то дори по някакво случайно съвпадение, на недоразумение от негова страна и прищявка от нейна. При вас минава ли това? А при мен? Трудно ли е да си помислим, че това момиче може някога да е било високо платено момиче на повикване? Исусе Христе! Ако я приема, мисля си, няма да съм на по-високо ниво в еволюционната стълбица от гангстерите и милионерите, които си избират жени от опашката пред купа. Тя е от типа момичета, които можем да видим увиснали на врата на някой мафиот или филмова звезда, а не на отличник от випуска 1950 година на гимназия Уикуейк. Не и на редактора на Колумбия Ло Ривю, нито пък на някой високо поставен ратник за граждански свободи. Проститутка или не, тя е добре изразена курва, нали? Ако някой ме види с нея, лесно може да разбере какво ме очаква в този живот. Това е точно типът жени, които баща ми наричаше флиорца. Разбира се. А нима мога да доведа една флиорца вкъщи, докторе? Мамо, тате, това е жена ми, флиорцата. Страхотно дупе, а? Ако я приемем за напълно моя, цялата махала ще разбере истината за мръсното ми съзнаниеце. Така нареченият гений ще бъде изобличен във всичките си свински наклонности и долни желания. Вратата на туалетната ще се отвори незаключена и вижте. Там седи спасителят на човечеството с увиснали лиги и абсолютно изкукал поглед, а курът му изстрелва залпове към кружката. Посмешище най-накрая. Лошо момче. Шандай звезда едно за семейството завинаги. Да, да, представям си всичко ясно. Една сутрин се събуждам, прикован към туалетната чиния фада, заедно с всички, които са си падали по флиорците в света, Штаркес звезда 2 би казал дяволът, докато ни раздава нови, чисто бели ризи, модни вратовръзки и ни пробва елегантни копринени костюми. Истински свалячи, баровци с дългокраките си жени, добре дошли. Вие свършихте добра работа в живота, момчета. Наистина сте се отличили. Браво! Особено ти, повдига вежда иронично към мен, ти, който си влязъл в гимназията на 12 години, който беше пратеник в света от еврейската общност на Нью-Йорк. Аха, знаех си, това не е дяволът в истинския смисъл, това е дебелият Уоршол. Моят решителен и надут духовен водач. Оня с страхотната дикция и дъх на палмал. Уважаваният Равин. Говоря за моя бармицва, стоя срамежливо до него, пия причастието като сос, без да имам особено желание да бъда посветен.
Александър Портнойонова, и да ви призная истината, дето говори на срички и превръща малките думи в големи, а големите в цели изречения, само по себе си, откровено казано, това не ме тормози повече от обикновено. О, слънчевата утрин бавно изтича, докато той изброява моите добродетели и постижения пред събраните роднини и приятели сричка по сричка. Изложи го пред тях, Уоршол, надуй ми платната, не бързай за моя сметка, моля те. Аз съм млад, целият ден е пред мен, ако е необходимо. Преден син, любещ брат, чудесен ученик, жаден читател на вестници, посветен във всички текущи събития, знае имената на всички членове на Върховния съд и на кабинета, както и на водачите на мнозинството и малцинството в двете камари на Конгреса и имената на председателите на по-важните комисии в Конгреса, влязъл в гимназията в Уикуейк на 12 годишна възраст и с коефициент на интелигентност 158. А сега казва той на онемялото и светнало от радост множество, чието обожание чувствам по себе си като че ме опипва и обхваща, сякаш съм на ултара, е, няма да бъда хич изненаден, ако след като той свърши, те ме грабнат и ме понесат из синагогата като самия Тора звезда три да ме разнасят тържествено по пътеките, докато вярващите се борят да докоснат с уст ни някоя част от новия ми костюм, а пък старите хора се бутат напред да докачат сталисите звезда четири си бляскавите ми лондонски чепици. Пуснете ме да мина. Нека да го пипна. И когато съм всепризнат от света, те ще казват на децата си, да, аз бях там, присъствах на бар мицва на Върховния съдия Портной. Посланика, казва равинът Уоршол. Сега наш извънреден посланик. Само че мелодията се променя. И то как? Сега, казва ми той, с менталитета на сводник. С човешките добродетели на коняр. Какво са за него висотите на човешката история? Да влезе в ресторант с дългокрако курве под ръка. Една лесна жена само почора погащник. Ох, моля ви, уважавани, вече съм голямо момче, може да зарежете праведността. Малко е смешна на този етап на играта. Така се случи, че предпочитам красивото и сексапилното пред грозното и студеното. Така че къде е трагедията? Защо ме обличате в дрехите на бандит от Лас-Вегас? Защо ме приковавате завинаги към туалетната чиния? Защото обичам едно пикантно момиче. Обичаш? Ти? Позор за теб! Самовлюбен бойчик, така го наричам. С главно само. Сърцето ти е празен хладилник. Кръвта ти тече на бучки. Чудя се как не дрънчиш, като вървиш. Така нареченото пикантно момиче, баз държа, че е пикантно. Е едно голямо и тлъсто перо в украсата на патката ти и това е единственото и предназначение, Александър Портной. Какво стана с обещанието ти? Отвратително. Любов, която се пише па-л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 а-
усетих пристъпи на чувство в ресторанта. Да, сигурно. Само че в ташаците. Не, не, ама да. Това е единственото място, където си усетил пристъпи на чувство през целия си живот. Ревлю. Торба такава, пълна с злоба. Ти си се привързал дълбоко към себе си още в първи клас, пази Боже. Не е вярно. Вярно е. Вярно е. Това е голата истина, приятелче. Не даваш и пет пари за страданията на човечеството. Това е параван, друже, и не се само залъгвай. Вижте, обръщаш се ти към своите братя. Вижте къде си ръгам пръчката, вижте кого чукам, манекенка с 10 метрово бедро. Аз получавам без пари това, за което другите дават по 300 долара. Нима това не е триумф на хуманност? Не се прави, че 300 долара не тега деличкат, просто не е така. И какво ще речеш за това, което обичаш, портной? Моля ви, не четете ли? Нью Йорк Таймс? Прекарал съм целия си съзнателен живот да се боря за правата на беззащитните. 5 години съм работил в Американския съюз за граждански свободи, борейки се за доброто фактически безплатно. А преди това в комисията към Конгреса. Можех да натрупам 2-3 пъти повече пари, ако бях на частна практика, но не го направих. Сега съм избран, не четете ли вестниците? За пълномощник на кмета по социалните въпроси. Подготвям специален доклад за търговията с сгради. Таратанци. Пълномощник на Путка, това си ти. Пълномощник по социалните въпроси. Маестро по ръкоделието. Ти, случай на забавено развитие. Всичко е суета, портной, но ти държиш първенството. 158 точки в теста за интелигентност и всичко на буклука. Много добра работа свърши това, че взе 2 класа наведнъж, глупако. Какво?
и баща ти те изпрати да му харчиш парите в колежа Антиох, което той едва си позволяваше. Всичко е грешка на родителите ти, нали, Алекс? Всичко лошо за направилите, а което е добро, си постигнал сам. Невежа? Как нямаш сърце? Защо те приковавам към туалетната чиния? Ще ти кажа защо. Поетична правда? Така че можеш да си опъваш малкия Иванчо до края на света? Блъскай си скъпоценното хуйче ад инфинитъм. Хайде, почвай пълномощнико. Така и така животът ти е отдаден единствено за това. Намиризливият и вонящ путц. Звезда един срам, позор идиш. Б. П. Р. Звезда две мъжа ги идиш. Б. П. Р. Звезда три петокнижието евр. Б. Р. Звезда четири ритуална наметка, използвана при обряди идиш. Б. Р. Пристигам, облечен с смокинг, а тя още е под душа. Вратата е отключена, очевидно за да мога да вляза, без да я безпокоя. Тя живее на последния етаж на голяма модерна сграда на източна 80-та и се ядосвам, като си помисля, че всеки, който случайно минава по коридора, може да влезе като мен. Предупреждавам я за това през завесата, на банята. Допира до бузата ми малкото си мокро лице. Безсмислено е. Всичките ми пари са в банката. Това не е отговор, оттеглям се във всекидневната, като се опитвам да потисна раздразнението си. Забелязвам лист хартия върху масичката. Дали пък не е идвало някакво дете? Не, не, просто за пръв път съм изправен пред образец с почерка на маймуната. Бележка за чистачката. Въпреки че на пръв поглед ми се струва, че трябва да е от чистачката. Трябва? Защо трябва? Защото тя е моя. Скапави ласни пода и банята много те моля и не забряй прозорците, Мери Джейн. Предпочитам три пъти изречението и както става с някои текстове, всяко четене разкрива нови тънкости на изречението и мисълта, всяко четене носи горести, които ще ми се лепнат на задника. Защо трябва да позволявам на тази сериозна връзка да набира повече инерция? Къде ми е бил мъд във Вермонт? О, това унакрая на много, това издава съзнание с размерите на филмов павилион. Ами забряй! Точно както една проститутка би сгрешила тази дума. Но има нещо в усъкътяването на скъпа, тези две срички на нежна привързаност, които се превръщат в пет третокласни букви и ме смайват с безнадеждния си драматизъм. Колко неестествена може да бъде една връзка. Тази жена е необразоваема и не подлежи на рекламация. За разлика от нейното, моето детство е преминало в интелектуални среди. Каква ли работа можем да имаме ние двамата заедно? Маймунска работа? Срам за майстора? Телефонните разговори, например, не мога да ги понасям. Колко по-детски чаровна беше, когато ме предупреди, че ще ми се обажда често, много често, и за моя изненада започна да го прави. Аз съм в службата си, бедните родители на едно психично болно дете ми обясняват как техният наследник е систематично морен от глад в една градска болница. Бяха дошли при нас с болката си, а не в управлението на болниците, защото някакъв блестящ адвокат от Бронкс им обяснил, че детето им очевидно е жертва на дискриминация. Но след разговор по телефона с главния психиатър на болницата разбирам, че детето отказва да погълне каквато и да е храна. Поема я, държи я в устата си с часове, но не желая да преглъща. И сега трябва да обясня на тези хора, че нито тяхното дете, нито те са преследвани по начина или поради причината, в която вярват. Отговорът ми им изглежда лицемерен. На мен самия ми звучи лицемерен. Мисля си, щеше да гълта, ако имаше майка като моята, а междувременно изразявам съчувствие към затрудненията им. Но сега те отказват да напуснат кабинета ми, докато не видят кмета, както преди това са отказали да напуснат салона на хората от социални грижи, преди да видят пълномощника. Бащата казва, че ще ме уволни, мен и всички други, които са виновни за унищожаването чрез глад на едно безпомощно малко дете просто защото е пуерториканче. Ес контрарио ей лоле и дисциминар контра цуалкои, ер персона звезда, цитирам и той двоязичния наръчник на социални грижи, който аз съм съставил. В този момент звъни телефонът. Пуерториканецът ми крещи на испански, мама ми се заканва с нож някъде из детството ми, а секретарката ми съобщава, че госпожица Рид би желала да говори с мен. За трети път днес. Звезда противозаконна е дискриминацията срещу която и да било личност ИСП. Б. Р. Липсваш ми, Арнолд, шепне маймуната. Съжалявам, но точно сега съм зает. Толкова, толкова те обичам.
Чудесно, мога ли да говоря с теб по-късно по този въпрос? Как бих искала дългата ти гладка краставица да се плъзне в мен? Дочуване за сега. Какви други недостатъци има, тъй и тъй сме се захванали с нея? Мърда си устните, когато чете. Дреболия? Така ли мислите? Понякога да сте седели на масата срещу жена, с която уж имате сериозна връзка, човек на 29 години, която мърда устни, докато чете програмата на кината и търси филм, на който да отидете. Знам кои филми дават, преди още да ми е казала, чете го по устните й. А книгите, които й донасям, мъкне ги със себе си в огромната си чанта, да чете. Не. По-скоро, за да впечатли някой педал фотограф или минувачите по улицата, непознатите, с многостранните си интереси. Погледнете го това момиче с страхотния задник, носи книга. С истински текст в нея. На другия ден след като се върнахме от Вермонт, аз си купих един екземпляр от «Нека сега възхвалим знаменитите мъже звезда», написах на една картичка за страхотното момиче и накарах да ми опаковат книгата като за подарък. Звезда – известна книга за живота в Алабама по време на депресията, с поетичен текст от Джеймс Ейджи и художествени снимки от Уокър Еванс. Б. Р. Ще ми казваш кои книги да чета, нали? Това бе затрогващата молба, която отправи към мен вечерта, когато се върнахме в града. Защото нима трябва да бъда тъпа, ако, както ти казваш, съм толкова интелигентна. И така, ето и Ейджи за начало и фотографиите на Уокър Еванс като помагало. Книга, която да й говори за младежките й години, да разшири перспективата на произхода и произход, от който, разбира се, много повече би се възхищавал един ляво настроен млад евреин, отколкото едно пролетарско момиче като нея. Колко усърдно съставях този списък с книги. Как само щях да й подобря съзнанието. След Ейджи, Динамит на Адамик, моя собствен пожълтял екземпляр от колежа. Представях си как ще се възползва от моите колежански подчертавания, как ще започне да прави разлика между значимото и несъщественото, обобщението и илюстрацията, и т.н. По-нататък я чакаше една книга, толкова просто написана, че надявах се, и без да я притискам да намери сили да прочете не само главните, които и препоръчвам, тези, които се докосват пряко до миналото и поне така си въобразявах, насилие във въгледобивните райони, което започва с Моли Макгайърс, главата за Лоблиис, но и цялата история на жестокостите и терора, упражняван от и върху американската работническа класа, от която тя произхождаше. Чела ли е някога книга, озаглавена САЩ? Мортимър Спърт, хич не съм чел нищо, мистер Бърган. Така че и купих до Спасос в издание на Modern Library с твърди корици. Простичко, мислех, нека бъде простичко, но образователно, възвисяващо и сигурен съм, ще стигнеш призрачната цел. Текстовете. Душата на черните нау. Е. Б. Дюбла. Гроздовете на гнева от Стайнбек. Американската трагедия от Теодор Драйзер. Една книга на Шарлот Андерсън, която ми харесва. Бедният бял мислех, че заглавието ще възбуди интереса й. Записки на един син на Америка на Болдуин. Как се нарича курсът от лекции? О, може би унизените малцинства, увод на професор Портной. История и функция на омразата в Америка. Целта? Да спаси тъпата Шикса, да я освободи от невежеството на нейната раса, да направи тази дъщеря на безсърдечен потисник образована по въпроса на страданието и потисничеството, да я научи на състрадание, да страда поне малко за мъката по света. Разбрахте ли? Идеалната двойка, тя да ми възвърне самочувствието, а аз да направя от нея човек. Къде съм аз? В смокинг. Напълно цивилизован във вечерния си костюм, а скапавила още пари в ръцете ми, когато маймуната се появява в рокля, купена специално за случая. Какъв случай? Къде си мисли тя, че отиваме, да се снимаме в някой мръсен филм ли? Докторе, та тази рокля едва покрива задника й. Ушите от ламе и закрива само най-горната част на чорапогащника и с цвят на кожата. И като връх на това скромно облекло на главата и стои перука сякаш по образец на малкото сираче Ани Звезда, ореол от черни спирали, подобни на тирбушони, изпод които се подава глупавото и изрисувано лице. Колко малка и подла изглежда устата и така. Тя наистина е от Западна Вирджиния. Миньорска щерка сред неоновите светлини на града. И така ли ще дойде с мен у кмета? Облечена като стриптизьорка. Боже, и пише скъпа са. И не е прочела и две страници от книгата на Ейджи за цяла седмица. Дали поне е погледнала снимките? Съмнявам се.
О, грешка, мисля си аз, като напъхвам бележката в джоба си за спомен, утре могат да ми я отпечатат върху метална плака за 25 цента, грешка. Това е някоя, която съм свалил на улицата, която ми духа още преди да ми е научила името, която по-рано си е продавала задника в Лас-Вегас, ако не и другаде. Само я погледнете, първа проститутка. Мацката на пълномощника по социалните въпроси. Нима живее в някакъв сън? Да бъдеш с такава персона е крайно сбъркано. Безсмислено. Загуба на енергия, воля и време. Звезда героиня от известен музикален филм. Б. Р. Е, пита маймуната в таксито, какво те тормози, Макс? Нищо. Не ти харесва как изглеждам. Ами. Шофьор, към Пек енд Пек. Млъквай. Към Грейси Маншън, шофьор. Чувствувам се радиационно отровена, Алекс, от твоето излъчване. Да не излъчвам лайна. Нищо не съм казал. Черните ти еврейски очи, те говорят вместо теб. Всичко. Спокойно, маймунке. Ти се успокой. Аз съм спокоен. Но моята мъжка непоколебимост трае не повече от минута. Само, за Бога, казвам, не казвай пичка пред Мери Линдзи. Какво? Добре, мемо. Като стигнем, не започвай да говориш за подмокрената си катерица на всеки, който ти отвори вратата. Не хващай краставицата на големия Джон, докато не сме стояли поне половин час, ясно? Откъм шофьора се надига свистене, сякаш от звук на въздушни спирачки, а маймуната се мята от ярост към задната врата. Ще говоря и ще правя каквото си искам. Това е свободна страна, мръсен еврейски педал. Трябваше да видите погледа, който ни метна при слизане мистер Мани Шапиро, нашият шофьор. Богаташки копелдаци. Извиква, кучка нацистка. И гумите му изсвирват при потеглянето. От пейката, на която седим в парка Карл Шурц, могат да се видят светлините на Грейси Маншън. Гледам как другите членове на новата администрация пристигат, галя я по ръката, целувам я по челото, казвам и да не плаче, аз съм виновен, да, да, аз съм скапан еврейски педал и се извинявам, извинявам, извинявам. Да се заяждаш с мен през цялото време? Просто по начина, по който ме гледаш, ти се заяждаш, Алекс. Отварям вратата вечер, направо умирам да те видя, по цял ден не мисля за нищо друго освен за теб и ето ги тези очи, улавят и най-дребното нещо, което не е вред по мен. Сякаш и без това не съм достатъчно несигурна в себе си, сякаш несигурността не ми е фикс идея, на лицето ти се изписва онази физиономия в момента, в който си отворя устата, искам да кажа, че не мога дори да спомена колко е часът, без този твой поглед. По дяволите, още една тъпа забележка от тази глупава пичка. Аз казвам 7 без 5, а ти мислиш, колко ли тъпа може да бъде тя? Добре, аз не съм без мозък и не съм тъпа пичка само защото не съм била в шибания Харвард. И стига си ме учил как да се държа пред тези линзи. Кои, по дяволите, са тези линзи? Някакъв си кмет и жена му? Шибан кмет. Може би си забравил, че съм била женена за един от най-богатите мъже в Франция, и то когато бях само на 18, била съм почетен гост на вечеря у Айликан, когато ти все още си стоял в Нюарк, Ню Джерси и си бъркал с пръст в путките на малките си еврейски приятелки. Това ли ми е представата за сериозна връзка, пита тя, като подсмърча жално. Да се отнасям с една жена като с прокажена? Исках да кажа, може би това не е сериозна любовна връзка. Може би е грешка. Може би всеки трябва да тръгне по пътя си без озлобление. Но не го направих. От страх да не се самоубие. Нима не се опита преди 5 минути да скочи от задната врата на таксито. Нека си представим, че бях казал, виж, маце, това е то, какво щеше да я спре да се втурне през парка и да скочи в Ист Ривър. Докторе, трябва да ми повярвате, това наистина беше възможно, ето защо не казах нищо, но в следващия миг ръцете й бяха около врата ми и занарежда, обичам те, Алекс. Благотворя те и благоговея пред теб. Не ме изоставяй, моля те. Не бих могла да го понеса, защото ти си най-добрият мъж, жена или дете, които съм срещала в целия свински свят. О, спаси, ти имаш голям ум и голям куряз, те обичам. И тогава на пейката, на не повече от 200 фута от резиденцията на Линдзи, тя зарови перука в скута ми и започна да ми духа. Не, маймуно, молех я, не, докато страстно разкопчаваше ципа на черните ми панталони, има хора наоколо. Като имах предвид полицаите около къщата и в района. Ще ни приберат, дразним обществеността. Маймуно, ченгета,
но тя само благоволи да обърне амбициозните си устни и да прошепне само във въображението ти. Не може да се каже, че отговорът ти не беше достатъчно остроумен и после отново зарови глава като побесняло животинче, което търси бърлогата си. И ме изработи с уста. По време на вечерята я дочух да казва на кмета, че денем работи като модел, а вечер посещава курсове в Хантер. Нито дума за пички, доколкото можах да разбера. На следващия ден отиде в Хантер и още същата вечер за моя изненада ми показа формуляр за записване, който бе взела от канцеларията. За което и отдадох дължимото, но в този формуляр тя никога не попълни нищо друго освен възрастта си, 29. Една фантазия на маймуната, датираща от гимназиалните години в Маунтсвил. Блянът, в който живела, докато другите се учили да четат и пишат. Около голяма заседателна маса стоят мирно всички момчета от Западна Вирджиния, които се опитват да влязат в Уест Пойнт. Под масата на лакти и колене пълзи нашата непохватна малолетна и необразована Мери Джейн Рид, гола. Полковникът от Уест Пойнт с ръце зад гърба се потупва с офицерско бастунче и кръг след кръг обикаля периметъра на масата, като наблюдава внимателно лицата на младите мъже, а извън обзора му Мери Джейн продължава да разкопчава панталоните и да духа на всеки от кандидатите поред. Приедва военната академия ще бъде този от кандидатите, който най-добре успее да поддържа строгата и достойна войнишка осанка, докато се изхвърля в жестокото и незнаещо пощада оръжие, устата на Мери Джейн. 10 месеца. Невероятно. Защото през това време нито ден, а възможно и нито час да не е минал, без да се запитвам, защо продължавам с тази личност. Тази оскотяла жена. Тази груба, измъчена, ненавиждаща себе си, объркана, загубена, безлична. И т.н. Списъкът е неизчерпаем, постоянно го подновявах. А ако си спомним лекотата, с която я свалих на улицата сексуалният триумф на живота ми, това ме кара да вия от отвращение. Как мога да продължавам толкова дълго с някого, чието ум и преценки и поведение просто не мога да понасям? Който ме зарежда ежедневно с вътрешно неодобрение и ме кара всяка минута да избухвам в забележки? А пък конското? Да не говорим на какъв даскал се превърнах. Например, когато купи онези италиански мокасини за рождения ми ден, каква лекция изнесох? Слушай, казах и още на излизане от магазина, малък съвет от мен. Не е необходимо, когато правиш нещо толкова дребно като пазаруване, да развяваш цепката си пред всеки, който се появи на хоризонта. Нали? Да, развявам какво? Кой е развявал нещо? Ти, Мери Джейн? Тъй наречените ти интимни части? Не съм. Ама, моля ти се, всеки път, когато ставаше или сядаше, мислех, че ще си закачиш пичката на носа на продавача. Боже, те нали трябва да ставам и да сядам все пак? Но не все едно, че се качваш и слизаш от кон, нали? Е, не знам какво те яде, той и без това си беше чист педал. Това, което ме яде, е, че мястото между краката ти са видели повече хора, отколкото са гледали Хънтли и Бринкли. Докато сме хубави, трябва да си вирим задниците, така ли? И въпреки всичко, докато я обвинявам, си казвам, о, Дрислю, я заеби, ако ти трябва дама вместо пичка, върви си намери. Кой те е вързал? Защото, както ни е известно, този град гъмжи от момичета, напълно различни от госпожица Мери Джейн Рид, обещаващи, ненакърнени, неомърсени млади жени, яки като доячки. Знам, защото точно такива биха предишните, но пък не ме задоволяваха. С тях също не вървеше шпилфогел, повярвайте ми, опитал съм, ял съм гювечите им и съм се бръснал в кенефите им, давали са ми ключове от апартаментите си и са ми отделяли полица в шкафчетата си и дори съм се сприятелявал с котките им с имена като Спиноза, Клитемнестра, Кандит и Котка, да, умни и ерудирани момичета, току-що изплували от успешни приключения в науката и секса и с всички колежи на Брашляновата лига, живи, интелигентни, достойни, самоуверени млади жени с добро поведение, общественички и научни асистентки, учителки и коректорки, момичета, в чиято компания не се чувствах отхвърлен или засрамен, момичета, които нямаше нужда да надзиравам като баща или майка, нито да образовам, нито да спасявам. С тях също не вървеше. Кей Кембъл, приятелката ми от колежа Антиох, може ли да съществува нещо по-типично от нея? Естествена, добросърдечна, без следа от нездравост или егоизъм, стойностна и достойна за похвала личност. Къде ли е сега тя, тази находка? Здравей, Тикво. Прекрасна съпруга на някой щастлив шейгет звезда.
Някъде в Централните щати. Нима може да бъде другояче. Редакторка на литературното ни списание, дипломирана с всички почетни титли по английска литература, която протестираше заедно с мен и другите ни разярени приятели пред оная бръснарница в Йелоу Спрингс, където не искаха да подстригват негри, яка, жизнерадостна, с широко сърце и широк задник, с сладко бебешко лице, жълта коса, никакви цици за нещастие, изглежда, плоските жени са моята съдба, между другото, защо е точно така? Има ли някакво есе, което да прочета по въпроса? Това важно ли е? Или да продължавам? И тия крака на здрава селенка. И блузата, винаги измъкната от полата на гърба. Ех, как ме размекваше тая игрива подробност. Както и фактът, че, качена на високи токове, изглеждаше като котка на дърво, подгонена от куче, не на себе си, извадена от равновесие. Винаги сред първите нимфи от колежа в Антиох, боси на лекции през пролетта. Наричах я тиква в чест на пигментацията и размера на задника й. Здрава като кратуна, що се отнася до моралните принципи, красиво упорита по начин, достоен за завист и възхита. Звезда на еврейски младеж идиш. Б. Р. Тя никога не повишаваше глас по време на спор. Можете ли да си представите впечатлението, което ми направи това на 17 години, току-що напуснал дружеството за полемика Джаки Софи Портной? Чували ли сте някога за такъв подход към противоположната страна? Никога да не осмиваш опонентите си? Да не показваш, че го мразиш заради идеите му? Аха, значи това било то, да си дете на ГОИ, първенец на гимназия в Айова, а не в Нью-Джерси, това е, което ГОИ-те притежават, ако изобщо притежават нещо. Власт без страсти. Добродетел без самовъзхита. Доверие без перчене или снисходителност. Хайде, нека бъдем честни и да отдадем на ГОИ-те дължимото им, докторе, когато са впечатляващи, те наистина са впечатляващи. Толкова устойчиви. Да, това е, което хипнотизираше, сърдечността, упоритостта, с една дума, тиквеността й. Моя монолитна, дебело гъза, не на червена, босонога шиксо, къде си сега? Кей-кей, колко дечица роди? Затлъстя ли вече? И какво? Да предположим, че си голяма като къща, имаш нужда от витрина за тоя твой характер. Най-доброто от Средния Запад, тогава защо ли я зарязах? О, аз ще стигна до това, без съмнение, само тързанието никога не е повече от един спомен, това е известно. Нека за миг изоставим характера й. Тази мазна кожа, тази неподдържана разпиляна коса, и то още през 50-те, когато разпилените коси не бяха на мода. Това е то същинската естественост, докторе. Закръглена и пищна, загоряла от слънцето, окей? Басирам се, че вече половин дозина дечурлига са се лепнали за обилния и задник толкова различен от стегнатото, събиращо се в шепа манекенско дупе на маймуната. Басирам се, че сама си пече хляба. По начина, по който го направи в квартирата ми в Йелоу Спрингс през онази гореща пролетна вечер само по комбинезони и сутиен, с брашно по ушите и полепнала от под коса, спомняш ли си? Когато въпреки жегата ми показа какъв вкус трябва да има истинският хляб. Можеше да използваш сърцето ми за тесто, толкова се беше размекнало. Обзалагам се, че живееш там, където въздухът още не е отровен и никой не си заключва вечер вратите. И все още не ти пука за пари и имоти. И на мен, тикво, все още не е омърсен от тези и други подобни дребнобуржуазни ценности. О, идеално несъразмерна девойко, а не километрова манекенка. Няма лъцици, та какво от това? Ефирна като пеперуда в гръдния кош и шията, но надолу, набита като мечка. Засадена, това искам да кажа. Свързана с тези крака на Гюлет Ласкач към американската земя. Трябваше да чуете Кей Кембъл, когато като второкурсници обикаляхме из окръг Грин да агитираме за Стивенсън. Изправена пред най-зашеметяващото тесноградие, язвителност и суровост на републиканския дух, който би могъл да пречупи всеки характер, тиквата никога не измени надържанието си на дама. Аз бях варварин. Независимо колко спокойно започвах или снисходително, както всъщност се оказваше, неизменно се разпенвах и покривах спот, саркастичен, жилещ, клеймящ. Очи в очи с тази ужасно притеснени хора, наричайки техния люби майк невежа, политически и морален дебил, така че може би аз нося голяма вина за поражението на Адлай в Охайо. От друга страна, тиквата се отнасяше толкова безпогрешно и внимателно към гледната точка на опозицията, че понякога ми се струваше, че ще се обърне и ще каже: да, Алекс, мисля, че мистер Йокел е прав, мисля,
че може би той дори е твърде мек по отношение на комунистите. Но не, и когато най-крайната идиотщина биваше изречена по отношение на социалистическите или розови идеи на нашия кандидат, когато за пореден път бе заклеймено чувството му за хумор, тиквата продължаваше да изпълнява церемонията върховен подвиг. Без намек от сарказъм, сякаш беше съдия на състезание по печене на баници, такава изключителна смес от трезвост и добродушие имаше у нея, и продължаваше да поправя фактическите и логическите грешки на мистер Йокел, даже да му обръща внимание върху мизерната му моралност. Необременена от тенденциозния синтаксис на апокалипсиса или от невъзпитания речник на безразсъдството, без потяща се горна устна, стисната от яд гърло и струй ненавист, тя би могла да разколебае половин дозина кандидати в окръга. Господи, да, това беше една от големите шикси. Можеше да науча много, прекарвайки остатъка от живота си с такава личност. Да, можеше, ако изобщо можа да науча нещо. Ако можеше по някакъв начин да бъда измъкнат от тази мономания на минети и разврат, на романтика, фантазия и отмъщение, от гоненето на бройки, преследването на мечти, от тази безнадеждна, безсмислена привързаност към миналото. Годината е 1950, само на 17 съм, а Нюарк е вече 2,5 месеца зад гърба ми, всъщност не точно зад. Сутрин се събуждам в салона, смаян от непознатото одеяло върху гърдите ми, от липсата на един от моите прозорци, потиснат и луднал за няколко безкрайни минути от неприемливите размествания, извършвани в спалнята ми от майка ми. От това време датира една от най-смелите постъпки в живота ми. Вместо да се върна вкъщи за първата си колежанска ваканция, пътувам във влака до Айова, за да прекарам деня на благодарността при тиквата и родителите й. До този септември никога не съм стигал по на запад от Лейк Хопатконг в Ню Джерси, а сега изведнъж, чак в Айова. И то с мадама, християнка. Кой е потресен повече от това предателство, семейството ми или аз? Каква наглост! А може би това е дързостта на невротик? Бялата, обкована с дъски къща, в която беше израсла тиквата, можеше да бъде Тадж Махал, ако се съди по емоциите, които предизвикал мен. Само Балбоа звезда може би знае какво съм изпитал, когато за пръв път зърнах люлката, висяща на терасата пред входа. В тази къща беше възпитана тя. Момичето, което ми беше позволило да разкопча ясотиена му и едва ли не да му разтворя краката до вратата на общежитието, беше израсло в този бял дом. Зад тези гойски завеси, вижте, мои мамини штори. Звезда Васко Нунес де Балбоа 1475-1519, испански конкистадор. Б. Р. Мамо, тате, казва тиквата, когато слизаме на гарата в Девънпорт, това е нашият гост за уикенда, приятелят ми от училище, за когото ви писах. Я гледай, аз съм бил гост за уикенда. Значи ме наричат приятел от училище. На какъв език говори тя? Аз съм бондит, аз съм Вани Звезда, аз съм син на застрахователен агент. Аз съм пратеникът на Уоршол. Приятно ми е да се запознаем, Алекс. На което аз, разбира се, отговарям, благодаря. Каквото и да ми каже някой през първите 24 часа в Айова, аз отговарям благодаря. Даже и на неодушевените предмети. Сядам на стола и отчетливо му казвам, извинете, благодаря. Изпускам салфетка на пода, навеждам се да я вдигна изчервен и се чувам да казвам, благодаря, дали на салфетката, или на пода. Колко горда би била майка ми с нейния малък джентълмен. Учтив дори към мебелите. Звезда дървеница идиш. Б. Р. Има един израз в английския, добро утро или поне така съм чувал, тази фраза никога не съм ползвал особено. И защо ми трябва? На закуска вкъщи обикновено ме посрещат с думите, господин Срадльом или мистер Рачо. Но изведнъж тук, в Айова, подражавайки на местното население, аз се превръщам в истински гейзер от добро утро. Всички тук знаят как да произнасят тези думи, усещат слънцето по лицата си и това като че ли отключва някаква химическа реакция. Добро утро! Добро утро! Добро утро! Изпято по дозина различни начини. После започват да се питат един друг дали са спали добре през нощта. И мен ме питат, дали съм спал добре през нощта. Не знам, трябва да помисля. Въпросът ме сварва неподготвен. Дали съм спал добре през нощта? О, ами да. Мисля, че да. А, нима. Като пън, отговаря мистер Кембъл. И за пръв път в живота си усещам истинската сила на усмивката. Този човек,
който е истински търговец на недвижими имоти и член на градския съвет в Девънпорт, ми казва, че е спал като пън, и аз наистина си представям пън. Сега разбирам. Неподвижно, тежко, като пън. Добро утро, ми казва, и изведнъж ми хрумва, че думата утро в този смисъл се отнася точно за часовете между 8 сутринта и 12 на обяд. Никога преди не съм се замислил за това. Той иска часовете между 8 и 12 да бъдат добри, което ще рече развлекателни, приятни и полезни. Ние всички си желаем 4 часа удоволствие и благополучие. Че това е страхотно. Направо е прекрасно. Добро утро. А същото се отнася и за добър ден, добър вечер и лека нощ. Боже! Езикът е форма на комуникация. Разговорът не е просто престрелка, където пускаш или получаваш куршуми. Където трябва да се криеш, да се прицелваш и да убиваш. Думите не са само бомби и куршуми, не, те са малки подаръци, носещи значение. Но чакайте, още не съм завършил, като че ли възможността да бъда от вътрешната страна на тези геройски пердета, а не от външната, не е достатъчно зашеметяваща, като че невероятната възможност да се сбъдне желанието ми и удоволствието да бъда в къща с Гоине е достатъчен източник на удивление, а на всичко отгоре като съставна част на целия този хаос трябва да прибавим и името на улицата, където се намираше къщата на Кембълови, улицата, където моята приятелка беше израсла, скачала, подзалила се, играла на дама, докато аз съм мечтаял за съществуването й, отдалечен на 1500 км, на място, за което ме уверяват, че било същата страна. Името на улицата? Не Ксанадо, а нещо повече, нещо много по-безсмислено. Бряст. Бряст. Сякаш съм влязъл през целулоидната оранжева лента на нашия стар фотоапарат направо в снимката семейството на един човек. Бряст. Там растат дървета, и те, изглежда, са брястове. За да бъда откровен, трябва да призная, че не ги познах, когато в сряда вечерта пристигнахме на фарове с колата на Кембъл, в края на краищата ми бяха необходими 12 години, за да мога да различа дъба, но дори и това ми е трудно, ако няма жълъди. Първото нещо, което виждам в един пейзаж, не е флората, повярвайте ми, а фауната, човешкото противостоене, което плоди и бива оплождено. Зеленината оставям на птиците и на пчелите, всеки с проблемите си. Кой у дома знае името на това, което расте между паветата под прозореца му? Някакво си дърво, и толкос. Видът му няма значение, кого го е грижа за вида, само докато, разбира се, не ти падне на главата. През есента или през пролетта. Разбирате ли ги тия работи? Сигурен съм, че не беше зима, отклоните му падат дълги и изкривени шушулки, пълни с малки бели зрънца. Добре. Ето ви един научен факт за нашето дърво, научен от майка ми, Софи Линеус. Ако изстреляш тези зрънца през тръбичка, можеш да извадиш окото на някого и завинаги да го ослепиш, така че никога не го прави. Дори на шега. И ако някой хвърля по теб, кажи ми веднага. И това повече или по-малко са знанията по ботаника, с които разполагам до тази събота след обед, когато тръгнахме от къщата на Кембъл към гарата и аз направих своето архимедово откритие, улица Бряст. Тоест, брястове. Колко просто. Искам да кажа, че не е нужно да имаш коефициент на интелигентност 158, не е нужно да бъдеш гений, за да се оправяш в този свят. Всичко е толкова просто. Паметна седмица в моя живот, бих казал, еквивалентна на цялата каменна ера в човешката история. Всеки път, когато мистер Кембъл наричаше жена си Мери, телесната ми температура се качваше над 39. Ето ме и мен, ям ястия, приготвени от жена, наречена Мери. Може би тук се крие ключът на упорството ми да не наричам маймуната по име, освен, когато я назидавам. Да. Боже, молех се във влака, докато пътувахме на запад, дано да няма никакви изображения на Исус Христос в къщата на Кембълови. Дано да прекарам този уикенд, без да видя тръгателния му поним, или пък да си имам работа с някого, който носи кръст. Когато лелите и чичовците пристигнат за вечеря в деня на благодарността, дано между тях да няма антисемити. Защото, ако някой започне с нахални евреи или чифути, ще го очифутя аз него. Ще им очифутя зъбките. Не, не, никакво насилие, като че ли съм изпълнен с такова, нека те бъдат насилниците, това е техен приоритет. Не, аз ще се надигна от масата и ще произнеса реч. Ще засрамя и унижа фанатичните им сърца. Ще поднеса декларацията на независимостта върху подсладените им блюда. За какви, подяволите, се смятат, че само те да могат да притежават деня на благодарността?
После, на гарата, баща й каза. Приятно ми е, млади момко. И разбира се, аз отговорих. Благодаря. Защо се държи толкова мило? Защото е бил предупреден, което аз не знам как да приема, като обида или като благословия или защото още не ме познава. Трябва ли да му го кажа, преди още да сме седнали в колата? Да, трябва. Не мога да живея в лъжа. Приятно е да съм тук, в Девънпорт, мисис и мистър Кембъл, макар че съм еврейнита. Но, май не е достатъчно звучно. Като приятел на Кей, мистър и мисис Кембъл, и като евреин, бих искал да ви благодаря за поканата. Я стига си се мазнил. Тогава? Да говоря на идиш? Как? Освен името си знам 25 думи, половината – мръсни, а другата половина – грешни. Ей, че говня на работа, я млъква и се качва и в колата. Благодаря, благодаря, взимам си багажа и се отправяме към комбито. Кей и аз се настаняваме на задната седалка при кучето. Кучето на Кей, на което тя говори, все едно, че е човек. Ау, тя наистина е гой. Ама че глупава работа, да говориш на куче, само че Кей не е глупава. Всъщност си мисля, че тя е по-начетена дори от мен. И да говори на куче. Що се отнася до кучетата, мистър и мисис Кембъл, ние евреите, изобщо. О, я му еби майката. Няма нужда. Ти пренебрегваш или поне правиш адски опити да забравиш този красноречив придатък, носа си. Да не говорим за афроеврейските ти кадрици. Разбира се, че са разбрали. Съжалявам, но не можеш да избягаш от съдбата си, драги, твоят нос е твоето проклятие. Но аз не искам да избягам. Ами да, това е много мило, защото не можеш. О, да, мога, стига да искам. Но ти каза, че не искаш. Да, ама ако исках. Още щом влязох в къщата, започнах тайно и дори за моя собствена изненада да душа. На какво ли ще мирише? Картофено пюре? На стари женски дрехи? Пресен цимент? Душа ли? Душа. Опитвам се да уловя мириса. А, това ли е то? Това ли е християнското, което надушвам, или идва от кучето? Каквото и да видя, вкуся, докосна, си мисля, гойско. Още първата сутрин изстисквам половин инч пепсодент в мивката, вместо да допра четката си до нещо, което може да е докоснато от четките, с които родителите на Кейси търкат гойските кътници. Наистина, сапунът в сапунерката е разпенен от нечи ръце. Чи? Намери. Дали да го взема и веднага да започна да се мия, или първо трябва да му пусна малко вода, за да съм сигурен. Сигурен за какво? Дрислю, може би ти трябва сапун, с който да си миеш сапуна. Отивам на пръсти до туалетната и надничам в чинията. Ето това е то, момче, истинска гойска туалетна чиния. Прекрасно изделие. Ето тук бащата на твоята приятелка пуска езическите си говна. Какво си мислиш, а? Много впечатляващо. Вманиачен. Не, омаян. След това трябва да реша дали да постеля нещо на седалката. Това е въпрос на хигиена, сигурен съм, че мястото си е чисто, безупречно по един свой особен антисептичен гойски начин. Дали не е още топло от някой задник на Кембълови, например, на майката. Мери, майка също и на Исус Христос. Ако трябва да се съобразявам с моето семейство, може би трябва да покрия ръба с туалетна хартия, нищо не струва, пък и кой ще разбере. Да, да, точно това ще направя. Сяда ми, топло. Ей, на 17 години вече си търкаме задниците с врага. Докъде съм стигнал от септември? Край водите на Вавилон седяхме, и плакахме, като си спомнихме Цион. И много точно. Седнал там, ме обхващат съмнение и разкаяние, внезапен купнеж за дома завладява сърцето ми. Когато баща ми тръгна да купува истински ябълков сайдер от пазара, аз няма да бъда с него. И как Хана и Морти ще отидат да гледат бейсболния мач и Куейк, Хилсайд по случай Деня на благодарността без мен, да ги развеселявам? Господи, надявам се, че ще спечелим, което означава да загубим с по-малко от 21 точки. Биете Хилсайд, Копелета, Уикубейк, Бърни, Сидни, Леон, Уши, Хайде. Ай, Уикубейк, хай. Ние сме чифути, но от Уикубейк сме прочути. Свирката ми целуни и не ми пречи. Давай, дръж тая линия, направи тая точка, ритни го в ташаците, давайте, пичове. Виждате ли, пропускам шанса си да бъда блестящ и остроумен от трибуните. Да покажа саркастичния си язвителен език. И след играта да присъствам на историческия обяд, приготвен от майка ми, тази луничава и червенокоса потомка на полски еврей. Как ще се оттегли кръвта от лицата им,
Каква мъртва тишина ще настъпи, когато тя вдигне голямата палка и извика на здраве? И познайте за кого? А познайте за кого липсва? Защо дезертирах от семейството си? Може би около масата не приличаме на картина от Норман Рокуел, но ние също сме имали добри дни, не се тревожете. Не се връщаме към Плимут Рок, никой индианец не е носил царевица на член от нашето семейство, доколкото сме запознати, но само подушете тия нещица. Гледайте, купички с боровинков сос от всяка страна на масата. И името на пуйката, Том. Защо тогава не мога да повярвам, че ям обяда си в Америка, тази Америка се намира там, където съм аз, вместо на някое друго място, на което един ден бих отишъл, например, в Юнион, Ню Джерси. Там ходим всеки ноември с баща ми при онзи селендор и жена му и двамата в работни комбинезони, за да вземем истински ябълков сайдер за деня на благодарността. Отивам в Айова, съобщавам им от телефона на нашия етаж. Къде? До Девънпорт в Айова. През първата ваканция от колежа. Даде, знам, но е рядка възможност и не бива да я пропускам. Възможност? За какво? Да, ще прекараме деня на благодарността с това момче Бил Кембъл и семейството. Кой? Кембъл. Живее в нашето общежитие. Обаче те ме очакват. Всеки от тях ме очаква. Морти е купил билети за мача. За каква възможност говоря? И откъде изведнъж се появи това момче, Кембъл? Приятел. Бил. А сайдерът? Пита баща ми. О, Боже, случи се това, което се кълнях, че не бива да допускам. Обливам се в сълзи, а сайдер е малката думичка, която ги предизвиква. Човекът си е надарен, може да се държи като Граучо Маркс звезда и да спечели наградата, като познае ключовата дума. Поне моята я отгатва всеки път. И обира банката, като печели разкаяние. Звезда американски телевизионен комик, един от прочутите братя Маркс. Б. Пере. Не мога да се откажа. Съжалявам. Приех. Отиваме. Отивате. Но как така, Алекс, изобщо не разбирам тия намерения. Намесва се майка ми. Как, отивате, ако не съм нахална, като те питам, и къде? А може би ще пътувате с открита кола, също, защото? Не. Ами ако са заснежени магистралите. Алекс? Мамо, ще пътуваме с спален вагон. Ясно, ясно. Алекс, казва тя, усещам по гласа ти, знам, че не ми казваш всичко и ще пътуваш на стоп, с открита кола или някаква друга такава лудост. 2 месеца и половина далеч от къщи, на 17 години и вече подивя. Тоя телефонен разговор проведох преди 16 години. Малко повече от половината на годините, на които съм сега. Ноември 1950, ето, татуирано е на китката ми, датата на провъзгласяването на моята еманципация. Децата, неродени още, когато проведох първия телефонен разговор с родителите си, за да им кажа, че няма да се върна вкъщи от колежа, вече постъпват в колежите, предполагам, само аз още се обаждам на родителите си, за да им съобщя, че няма да се върна вкъщи. Все още в решителен сблъсък с семейството си. Каква полза, че съм взел 2 класа за 1 в прогимназията и съм изпреварил много всички други, като в резултат на това се моткам на опашката. Първоначалните ми перспективи са легенда, да играя главните роли във всички тези прогимназиални пиески. На 12 години да спечеля всички награди на дар. Защо тогава живея сам и няма собствени деца? Не е безсмислен този въпрос. В професионалния си живот със сигурност ще се закача някъде, но в личния? С какво ще мога да се представя? На тази земя трябва да играят деца, които да приличат на мен. Защо не? Защо всеки тъпанар с дворче и бяла ограда да си има наследници, а аз не? Това е безсмислено. Помислете си само, половината състезание е минало, а аз още стоя тук, на стартовата линия, аз, първият, който се измъкнах от пелените и нахлузих шортите. 158 точки на теста за интелигентност и все още споря с арбитрите за правила и тълкования, разисквайки процедурата, оспорвайки легитимността на дежурните съдии. Да, мистер Рачо, правилно казваш, майко. Сръдльо е точната дума, право в надутия поялник. Мистер истеричен припадък. Друга от тези думи, за които през детството си мислех, че са еврейски. Истеричен припадък. Хайде, хайде, направи истеричен припадък, съветваше ме майка ми. Вижда ли това би променило нещо, гениалното ми синче? Ама пък се опитвах. Как се тръжках на пода в кухнята й.
Мистър Ядльо, мистър Кисел, сърдитко Петко, празната турбичка. Това са имената, които си спечелих. Не дай Боже някой да те погледне накриво, Алекс, животът му не чини и пукната пара. Мистър вечно прав. Сърдитко от седемте джуджета ще ни дойде на гости, тате. А, Хана, брат ти ни е почел с присъствието си тази вечер, чест е за нас да ви посрещнем. Здравей, съкровище! Въздиша тя, когато влетявам в стаята си, за да впия забива възглавницата. Детето с огнения нрав отново яхна коня. Към края на първата ни година в колежа Кей пропусна месечен цикъл и така, с определено нетърпеливо задоволство, но съвсем без паника, интересно, ние започнахме да кроим планове за женитба. Ще предложим услугите си като постоянни дете гледачи на млада двойка университетски преподаватели, които се бяха привързали към нас, в замяна те ще ни дадат таванските си помещения и лавица в хладилника. Ще износваме стари дрехи и ще ядем спагети. Кей ще пише стихове за щастието да имаш дете и, както каза, ще печата на машина курсови работи за нещо отгоре. Имахме стипендии, какво повече ни трябваше. Един матрак, няколко тухли и дъски за библиотека, плочата на Кейс Дилан Томас и когато му дойдеше времето, детско кошче. Смятахме се за авантюристи. И ще смениш вярата си, нали? Казах аз. Исках въпросът да бъде възприят иронично или поне мислех, че искам. Но Кей го взе на сериозно. Не формално, забележете, а сериозно. Защо би трябвало да извърша подобно нещо? Страхотно момиче. Чудесно, изобретателно, сладко момиче. Ясна мисъл, виждате ли, такава беше тя. Това, по което мъжете си падат в една жена, сега разбирам. Защо би трябвало да извърша подобно нещо? И нищо тъпо или обидно, дори и най-малката следа от надменност в тона й. Само здравият смисъл, простичко изложен. Само, че това хвърли нашия портной в ярост, детето с огнения нрав издивя. Какво искаш да кажеш, защо би трябвало да извършиш подобно нещо? Защо, мислиш, глупачка от гоите? Върви и си говори с кучето, питай него. Питай Спот какво мисли той, четириногият умник. Искаш ли Кей-Кей да бъде еврейка, Споти? А, приятелю, кажи. Какво, по дяволите, те прави толкова самодоволна? Това, че си разговаряш с кучета ли? Или че можеш да познаеш бряста, когато го видиш? Или това, че баща ти кара комби с дървена ламперия? Каква е върховата реализация в живота ти, бубе, че си постигнала физиономията на Дорис Дей звезда? Звезда руса американска киноактриса от средата на миналия век. Б. Р. За щастие бях толкова изумен от собственото си възмущение, че не можех дума да издумам. Как мога да усети рана на място, където дори не съм уязвим? Та нали Кей и аз най-малко се интересувахме от парите, а след това от религията? Любимият ни философ беше Бертран Ръсел. Религията ни беше религията на Дилан Томас, истината и радостта. Децата ни трябва да бъдат атеисти. Та аз само се шегувах. Въпреки това, изглежда, че никога не съм и простил. През седмиците след фалшивата тревога тя започна да ми се струва отекчителна и разговорите и не по-възбуждаща от Медуза. И се изненадах, че го понесе толкова тежко, когато и казах, че повече не ме интересува. Виждате ли, бях много откровен точно както Бертран Ръсел ми беше поръчал. Просто не искам да се виждаме повече, Кей. Не мога да се преструвам. Съжалявам. Тя ридаеше сърце раздирателно, разнасяше из двора на колежка ужасни малки торбички под зачервените си сини очи, не идваше за ядене, пропускаше часове. Аз бях изненаден. Защото през цялото време си бях мислил, че аз съм я обичал, а не тя мен. Каква изненада да се открие точно обратното в случая. Ах, само на 20 и да изгониш любимата си, тази първа проява на откровен садизъм с жена. И мечтата за другите жени, които ще се появят. Този юни се върнах в Нью-Джерси, радостен от проявената сила, като се чудех как съм могъл да бъда очарован от едно толкова обикновено и дебело същество. Едно друго нежно сърце, разбито от мен, принадлежеше на Сара Абът Молсби, потомка на първите заселници от Нюканаан, в Окекрофт и Васар, където имала за компания запряната в Павкипс и друга русокоса красавица, малка кобилка. Висока, изискана, благопристойна, 22 годишна, току-що излязла от колежа, тя беше секретарка в канцеларията на сенатор от Кънектикът, където ние се запознахме и се чифтосахме през есента на 1959 година.
Аз бях в състава на подкомисията, която се занимаваше с скандалите на една забавна рубрика в телевизията. Чудесно дело за кабинетен социалист, като мен. Търговска измама от национален мащаб, експлоатация на невинната публика, изпипани масови интриги, с две думи, добрата стара капиталистическа алчност. И като добавка, онзи шарлатанин Ван Дорен. Такова възпитание, интелект, обноски, чаровност на гимназист, супер лосп, нали? А излиза, че е мошеник. А ти какво знаеш за това, езическа Америко? Супер гой. Говно. Краде пари. Алчен за пари. Ламти за пари и ще направи всичко за тях. Бог да ме прости, почти толкова лоши, колкото евреите, лицемерни лоспи такива. Да, аз бях един щастлив юдей в центъра на Вашингтон, с малка собствена групичка, която усърдно взривяваше честността и почтеността на шарлатана, а в същото време станах любовник на тази красива янки, чието предци са слезли на тези брегове още през 17 век. Явление, известно като да мразиш един гой и в същото време да лижеш една друга от тях. Защо ли не се ожених за това красиво и очарователно момиче? Спомням си я в галерията, бледа и чаровна и морско син костюм с златни копчета, гледа с такава гордост, с такава любов, когато един следобед, на първия си публичен кръстосен разпит, който проведох, успях да сгащя един много хлъзгав рекламен агент от телевизията. Ах, аз наистина бях доста впечатляващ, за пръв път в действие, хладнокръвен, блестящ, целеустремен, усещащ и най-малкото колебание, едва 26 годишен. О, да, когато държа в ръцете си моралните козове, пазете се, мошеници такива. Не съм човек, когато можете да подмятате насам-натам, щом знам 1000%, че съм прав. Защо не се ожених за това момиче? Първо, поради надутия училищен жаргон, който използваше. Не го понасях. Повърнено вместо повръщено, панса вместо пансиона, свиля вместо смея се, фенер вместо глава, фарове вместо очи. О, и божествено! Това, на което Мери Джейн Рийд викаше жестоко, все трябва да ги уча тия момичета как да говорят правилно, с мой речник от 500 думи, научен в Нью-Джерси. После идваха прякорите на приятелите й, а и самите приятели. Пудела, пипето и перката, скаридата, жестокия, смотания, валяка, битовия и бабата, звучаха сякаш е била съученичка с Доналд Патока и всичките му роднини. Но моят жаргон също доста я дразнеше. Първия път, когато казах шиба в нейно присъствие и в присъствието на приятелката и пипето, облечена с груба жилетка и жабой загоряла като индианец от прекалено много игра по кортовете на клуба Чеви Чейс, по лицето на наследницата на първите заселници се появи такъв израз, сякаш току-що съм жигосал тия четири букви на челото й. Защо? Попита тя жално, веднага след като останахме сами, защо трябва да бъда толкова непривлекателен? Какво удоволствие може да ми достави да се държа така невъзпитано? Какво, за Бога, съм доказвал? Защо трябваше да се държиш така гадно? Никой не те е предизвиквал. Гадно тук дебютира вместо неприемливо. В леглото? Никаква фантазия, никаква акробатика или изяви на дързост и умение. Както се чукахме за пръв път, така си и продължихме. Аз нападам, тя се предава и върху масивното махагоново легло семейна реликва се разпалва значителна жар. Единственото ни допълнително удоволствие беше огледалната отгоре додолу врата на банята. Изправени пред него, залепени един до друг, и шепнех, виж, Сара, виж. Отначало тя се срамуваше и оставяше гледането само на мен, отначало бе скромна и се съгласяваше само защото аз го исках, но с времето разви нещо като страст към огледалото, също като мен, и следеше отражението на нашето снушаване с определен нарастващ интерес, който се виждаше в погледа й. Виждаше ли това, което виждах аз? Дами и господа, с черното окосмяване, тегло 170 фунта, половината от които още не смляна халва и пастърма, шнотцът звезда Александър Портной от Нью-Йорк, щата Нью-Джерси, русата вълна, с елегантните гладки крайници и нежното женско лице от Ботичели в съизвестната доставчица на обществен отдих и култура тук, в Madison Square Garden, 115 фунта от републиканската изисканост и най-дръзките гръдни зърна в цяла Нова Англия, Сара Бът Молсби от Нью-Канаан, щата Кънектикът, звезда Юнакидиш, Б. Р. Това, което казвам, докторе, е, че си пъхам корене толкова в самите тези мадами, колкото в техния происход, като че ли чрез шибането ще открия Америка. Ще покоря Америка, може би това е по-точното. Колумб,
капитан Смит, губернаторът Уинтрош, генерал Вашингтон и сега Портной. Като че ли явно съдбата ми е да прелъстя по едно момиче от всеки един от 48-те щата. Що се отнася до жените от Аляска и Хаваите, то наистина нямам никакви амбиции в тези посоки, нямам сметки за уреждане, нито пък купони за употреба или желания, които да удовлетворявам, какви са мите на мене, шепата ескимоски и ориенталки. Не, аз съм дете на 40-те на радиото и Втората световна война и за мен 8 отбора правят една лига, а 48 щата – една страна. Знам пълните текстове на флотския химн и на химна на минохвъргачите и на песента на военновъздушните сили. Знам думите на песента на флотската авиация – вдигни въздушни котви, ще плуваме в небето, ще плуваме на пето. Мога да ти изпея дори песента на понтонниците. Хайде, кажи и какви войски си служил, Шпилфогел, и аз ще ти изпея твоята песен. Моля те, разреши ми, аз си плащам с парите. Спомням си, бяхме постлали пълтата си и седяхме върху циментовия пот на коридорите в мазето на училището, облегнати на дебелите стени, и пеехме в хор, за да запазим бойния си дух, докато прозвучеше сигналът за отбой. Слави Бога и подай гранатата. Пилотът каза отдай му дължимото, защото синът на мерача е той. Само ми я кажи и ако възхвалява звездното знаме, знам я дума по дума. Да, докторе, аз съм дете на учебните тревоги и си спомням корехидори кавалкадата на Америка, и флага, ветреещ се на пръта, побит и наклонен сърце раздирателно на Иво Джима звезда. Колин Кели падна като огнен метеор, когато бях 8 годишен, а Хирошима запуши като прахан една седмица след като бях навършил 12. И това беше основата на детството ми. 4 години на омраза към Хитлер, той и Мусолини и любов към тази смела, решена на всичко република. Отдал цялото си малко еврейско сърце за нашата американска демокрация. Добре, ние спечелихме, врагът е мъртъв в малка уличка зад Вилхелмштрасе и е мъртъв, защото аз се молих за това. И нека дойде това, което ме очаква. Моята войнишка равносметка, истински американски задник. Пички от родината, ето ме. Моята тържествена клетва към путката на Съединените американски щати и републиката, която тя символизира, Девънпорт, щата Айова, Дейтън, щата Охайо, Шенектади, щата Нью-Йорк и съседен Трой, Форт Майърс, щата Флорида, Нюканаан, щата Кънектикът, Чикаго, щата Илинойс, Алберт Ли, щата Миннесота, Портланд, щата Мейн, Маунтсвил, щата Западна Вирджиния, скъпа земя на Шикси Цепки, за тебе пея аз. Звезда Японски остров, арена на ожесточена битка между японските и американските войски по време на Втората световна война. Б. Р. От планините, там до прериите, до океана, който с моята пяяяна съм по-окрил. Благословя Америка! Дом мой дом мил! Представете си какво ми беше, когато научих, че поколения наред семейство Молсби са погребвали мъртъвците си в Нюберипорт, Масачузетс, а поколения от семейство Абътс, в Салем, земя, в която моите деди лежат, земя на моите горди предци. Точно. А, и още, пред мен беше едно момиче, чиято майка настръхваше от звука на името Елинор Рузвелт. А самото той седяло на коленете на Уендел Уилки в Холпсауит, Флорида, през 1942 година по времето, когато баща ми се е молил за Франк Рузвелт по празниците, а майка ми го благославяше пред запалената свещ в петък. Сенаторът от Кънектикът е делил една стая с татенце той в Харвард, а батко и Паунч, възпитаник на Йейл, е имал място на Нью-Йоркската борса и какъв късмет бих могъл да извадя играел поло игра, която се води от гърба на коня. В събота след обед някъде из окръг Уест Честър, докато си карал учението. Тя би могла да се роди Линда Бъри, както разбирате. Дъщеря на шефа на баща ми. Ето ви едно момиче, което знаеше да кара яхта, знаеше да си изяде десерта с два сребърни прибора парче кекс, което инак можеш да хванеш с ръка. Трябваше да я види човек как работи с ножа и вилицата, като китаяци и пръчици. Какви ли не номера беше научила в тоя затънтен Кънектикът? Дейности, които можеха да бъдат причислени към екзотичното и даже към забраненото, тя изпълняваше толкова леко, просто е и така, и аз бях онемял въпреки, че това не беше всичко като Дездемона, чула за човекоядците. Попаднах на една изрезка от вестник в дневника и една колонка, озаглавена дебютантката на деня, която започваше така. Патици, пътпъдъци и фазани, по-добре избягвайте Нюканаан тази есен, защото Сара Абът Молсби, Сали, дъщеря на мистър и мисис Едуард Х.
Молсби, открива ловния сезон. Стрелбата, с пушка, докторе, стрелбата е едно от хобитата на открито на госпожицата. Тя обича също да язди, а това лято ще опита късмета си извъдица. А сега внимавайте, мисля, че тази история ще заинтригува всекиго. Ще опита въдицата си срещу някой от тези пастърви, които плуват около Уиндвю, лятната и фамилна резиденция. Но имаше нещо, което Сали не можеше да ми духа. Да изпразни пушката си по една малка крякаща патка, чудесно, но да налапа кора ми, това е извън възможностите й. Съжалявам, каза тя, ако го приемаш толкова навътре, но това е нещо, което не бих могла да опитам. Не бивало да се държа така, сякаш това е лична неприязен, защото нямало нищо общо с мен като индивид. О, нима! Дръжки! Да, мен ме вбесяваше точно убеждението ми, че ме дискриминират. Баща ми не можеше да се издигне в Бостън и Нортистърн точно по същата причина, поради която Сали Молсби не желаеше да го надуе. Има ли справедливост на тоя свят? Къде е еврейската антиклеветническа лига? Да, но аз го искам, това не е въпрос на необходимост. Аз искам. Е, аз пък не. Но защо? Защото не искам. По дяволите, това може да бъде отговор на едно дете, Сара, защото. Посочи причина. Аз просто не искам, това е. Но това ни връща отново на въпроса защо? Защо? Не мога, Алекс, просто не мога. Посочи ми поне една основателна причина. Моля те, отвърна тя, знаейки правата си, мисля, че не е необходимо. Да, не беше необходимо, защото за мен отговорът беше достатъчно ясен, защото не знаеш как се насочва яхта по вятъра, не знаеш какво е стоксел, никога не си притежавал вечерни дрехи и не си бил на официален прием. Да, сър, ако бях някой едър русокозгой, облечен в розов костюм за езда и обут с 100 доларови ловни бутуши, не се притеснявайте, щеше да ми го захапе на секундата, сигурен съм в това. Но се оказа, че греша. 3 месеца прекарах да натискам постоянно тила и натиск, посрещен с изненадваща съпротива, дори затрогващи прояви на упоритост от такава деликатна и дружелюбна личност, за 3 месеца я съсипах с аргументи и дърпане за ушите. После една вечер тя ме покани да чуя Моцарт в изпълнение на Будапештенския струнен квартет в библиотеката на Конгреса. По време на финалната част на кларинетния квинтет ме хвана за ръка, лицето и светна и когато се върнахме в апартамента и си легнахме, Сали каза. Алекс. Аз. Ще. Какво ще? Но тя вече бе изчезнала отдолу под завивките и го бе налапала. Това означава, че тя пое кора ми с уста и го задържа там, докато преброя до 60, държейки изненаденото малко нещо сякаш бе термометър. Аз отхвърлих одеялото, това трябваше да се види. За чувства, то нямаше много какво да се чувства, но гледката бе изумителна. Само че Сали вече бе свършила. Вече го бе изместила до лицето си, сякаш бе скоростният лост на спортната й кола. А по лицето й имаше сълзи. Направих го, съобщи тя. Сали, о, Сара, не плачи. Но аз наистина го направих, Алекс. Искаш да кажеш. Това е всичко. Нима, изпъшка тя, има още. Е, ако трябва да бъда малко по-откровен, искам да кажа, искрен с теб, това ще бъде възнаградено. Но той се подува. Ще се задуша. Евреин задушава дебютантка с пениса си. Абсолвентка на Васар Джорджтаун, жертва на удушаване. Арестуван еврейски адвокат. Не, ако дишаш. Ще се задавя. Сара, най-доброто лекарство против задуха е дишането. Просто дишай и това е спасението. Нищо повече. Господ да я благослови, опита се. Но се отказа, зинала. Казах ти. Изстена. Но ти не дишаше. Не мога с това нещо в устата. През носа. Все едно, че плуваш. Но аз не плувам. Представи си, настоях и въпреки, че направи още един деликатен опит, само след секунда изплува, тресейки се от кашлица и сълзи. Прегърнах я това чудесно, добронамерено момиче. Убедено от Моцарт да духа, на Алекс. О, мила, като Наташа във Война и мир. Нежна млада графиня. Люлях я, гаделичках я, накарах я да се смее, за пръв път и казах, аз също те обичам, скъпа. Но за мен не можеше да бъде скрито, че въпреки многото и качество и чар, въпреки предаността, красотата, грацията и насърна, мястото и в американската история, никога в мен нямаше да има истинска любов към нея, потомката на първозаселниците. Непочтен към крехкостта й.
завистлив към маниерите й. Обиден от семейството й. Не, не, тук има твърде малко място за любов. Не, Сали Молсби беше подарък, който един син можеше да направи за баща си. Малко отмъщение към мистер Линдабъри за всички онези вечери и недели, които Джак Портной беше прекарал да събира за страховки из квартала на цветнокожите. Малко възнаграждение, изтръгнато от Бостън и Нортистърн за всички онези години на честна служба и експлоатация. В изгнание, в неделите, когато е достатъчно топло, 20-ина мъже от махалата правят един матч по софтбол от 7 начални, като започват в 9 и завършват в 1 следобед. Залогът за всяка игра е долар на човек. Съдия е нашият заболекар, доктор Улфенбърг, възпитаник на Махленския колеж, вечерното училище на Хай Стрийт, което за нас има славата на Оксфорд. Между играчите са месарят, неговият брат-близнак, водопроводчикът, зарзаватчията, собственикът на бензиностанцията, където баща ми си пълни колата, всички на възраст между 30 и 50, въпреки че тяхната възраст не ме интересува, за мен те са само мъжете. Дори на игрището продължават да дъвчат недопушените си пури. Не момчета, както виждате, а мъже. С кореми, мускули, ръце, обрасли с черни косми, а гласовете им – топовни гърмежи, които се чуват през две улици. Представям си гласните им струни, дебели като въжета за простиране, белите им дробове с размери на дирижабли. Никой не може да им забрани да мотолевят думите и да иска от тях да се изразяват по-ясно. А пък какви безобразни неща говорят. Разговорът на игрището не е разговор, а наръчник на кибика за това малко момче, което току-що почва да изучава изкуството на усмиването, весел, особено обидите, които бълваше един човек, наречен от баща ми лудия руснак, Бидерман, собственик на сладкарницата на ъгъла, който имаше не само много смешно, но и много ефектно колебливо странично хвърляне. Абракадабра, вика той и мята така, че можеш да се счупиш врата, ако го проследиш. И винаги гледа да го тури на доктор Улфенбърг. Сляп съдия, добре, ама сляп заболекър. Мисълта го кара да се плесне с ръкавицата по челото. Играй, шут такъв. Подканя го доктор Улфенбърг, на вид съвсем като Кони Мак в тия перфорирани огромни обувки и панамена шапка, започвай, Бидерман, ако не искаш да те изхвърля за обида. Докторе, да не би да си учил в заболекарското училище по Брайлово писмо. Междувременно от към зяпачите долита игрива забележка от един, който на външен вид повече прилича на бетонобъркачка, отколкото на Homo sapiens, царя на бакалските стоки Алис Околол. Ама каква урна отваря, както казва майка ми? Половината игра обидите летят от неговото място в центъра на полето към базата, а когато дойде реда на неговия отбор да бие и той заеме мястото си на първа база, течението обръща посоката си без прекъсване. Без да му пука от това, което става на игрището. Обратното. Баща ми, когато не е на работа в неделя сутринта, идва да поседи и да погледа малко с мен. Той познава Алис Околол, както и повечето играчи, тъй като са ергенували заедно в Сентрал Уорд, преди да се запознае с майка ми и да се премести в Джерси Сити. Казва, че Али винаги си е бил такъв, истински артист. Когато Али се впусне към втора база, без да спира мръсотиите и подмятанията към точката за хвърляне, където все още няма батър, и където доктор Улфенбърг все още мете с малката метличка, която е донесъл специално за играта, хората от пейките си умират от смях, ръкопляскат и викат, покажи им, Али, скъпи го, Соколол. И тогава неизменно доктор Улфенбърг, който се взема много насериозно, повече, отколкото се полага на непрофесионалист и е чист немски евреин, вдига ръка и спира една вече прекъсната от Соколол игра, като казва на Бидерман, бихте ли изкарали този мешогенер звезда от игрището? Звезда лотидиш, б. Р. Наистина затрогваща картинка. Седя на дървените пейки успоредно с първа база, заврял съм нос и бейсболната си ръкавица и душа този възкисел пролетен букет от миризми, пот, кожа, вазелин, и се скъсвам от смях. Не мога да си представя, че бих могъл да живея на друго място освен тук. Защо да заминавам, защо да напускам, когато тук има всичко, което бих могъл да пожелая? Подигравките, шегите, преструвките, закачките, такава веселба. Прекрасно е. Но въпреки всичко те са истински и сериозни до смърт. Би трябвало да ги видите в края на играта, когато доларите трябва да се сменят притежателите си. Не му убеждавайте, че не са сериозни. Победата и загубата не са шега. И въпреки всичко са. Това ме очарова най-много.
Колкото и да е жестока борбата, те не могат да спрат да се кривят и правят наклони. Разиграват комедия. Колко бих искал да съм голям и да стана истински евреин. Да живея завинаги в Уикуиек, да играя софтбол на Ченслър Авеню от 9 до 1 всяка неделя, чудесна комбинация от клоун и състезател, кибичещ, хитрец и опасен батер. И къде си го спомням всичко това? Кога? Докато пилотът, капитан Майерсън, прави последен кръг над Тел-Авивското летище. Залепил съм лице на прозореца. Да, мисля си, бих могъл да изчезна, да сменя името си и никой повече да не чуе за мен. После Майерсън прави завой и за пръв път виждам азиатския континент. Гледам от 2000 фута израелската земя, там, където се е появил еврейският народ, а в същото време ми се натрапва споменът за неделните игри на софтбол в Нью-Йорк. Възрастната двойка до мен една и Феликс Соломон, които само за час полет успяха да ми разкажат всичко за своите деца и внуци в Синсинати, разбира се, с помощта на куп снимки, сега се смушкват един друг и заедно клатят глави в мълчаливо задоволство, дори побутват някакви техни приятели през пътеката, двойка от Маунт Върнън, с която току-що са се запознали Силвия и Бърни Пърли, последните двама също се обръщат, за да видят как един висок, добре изглеждащ, млад еврейски адвокат и неженен. Чудесна партия за нечия дъщеря. Изведнъж започва да плаче, когато самолетът докосва еврейската земя. Въпреки че това, което предизвиква сълзите, не е причината, за която си мислят хората, първото зърване на родната земя, прибирането в къщи от дълго изгнание, а гласът, който чувам в ухото си на малко 9 годишно момче, моят глас, искам да кажа. На 9. Аз на 9 години. Едно нацупено, намръщено, дръзко хлапе, в чието глас винаги позира тонът на недоволството, като че ли, както казва майка ми, светът му е длъжен, а пък е само на 9 години, но все пак весело и засмяно, не забравяйте това. Ентусиаст? Романтик? Имитатор? 9 годишно влюбено в живота дете? Изпълнено с невинни детски мечти? Отивам на игрището? Провиквам се към кухнята, а между зъбите ми, влакна от пушена сьомга като хирургически конци. Отивам на игрището, мамо, като потупвам с ръка бейсболната си ръкавица. Ще се върна около 1. Чакай малко. Колко е часът? Къде отиваш? На игрището крещя, много силно, за да бъда чут, излиза сякаш съм сърдит, но без съответните последствия. Да гледам мъжете. И това е фразата, която ме разчувства, когато докосваме Ерет с Израел звезда. Да гледам мъжете. Звезда израелска земя идиш, б. Защото обичам тези мъже. Искам да порасна, за да бъда един от тях. Да се връщам вкъщи за неделния обед в 1 часа, чорапите, изсулени след 21 ининга софтбол, бельото, вмирисано като на тежко атлет, а в мускула на ръката, с която мятам, леко туптене от ниските и красиви топки, които съм пускал цяла сутрин, за да задържам противника, за косата разрошена, между зъбите пясък, краката отмалели, а стомахът свит от смях, с други думи, превъзходно усещане, един як еврейн, превъзходно изтощен. Насочвам се към къщи за рехабилитация. И при кого? При моята съпруга и моите деца, при моето собствено семейство, в Уикуейк. Бръсна се и вземам душ, поточета мръсно кафява вода се стичат по лицето ми, ах, че е хубаво, ах, да, истинско удоволствие, да стоиш така и почти да се щавиш с вряла вода. Това ми се струва толкова мъжествено, да превръщам болката в удоволствие. После нахлузвам чифт леки джинси и прясно изпрана кълбойска риза, супер. Свиркам си някаква известна мелодия, възхищавам се на бицепсите си, прекарвам един парцал по обувките си, за да светнат, а междувременно децата прелистват неделните вестници, очите им са точно с цвета на моите и се хилят на килима в дневната, съпругата ми, мисис Александър Портной, слага масата в столовата, майка ми и баща ми ще ни дойдат на гости, ще влязат всеки момент, както правят всяка неделя. Ама бъдеще, а? Просто и задоволително. Изтощителна и освежаваща игра на софтбол, в която изразходваш енергията си, това за сутринта, а след обед, препълнената с задушено чиния на семейния живот и вечер 3 пълни часа от най-добрата забавна радиопрограма в света. Да, тъй както аз съм се наслаждавал на щуранията на Джак Бенни из банковия трезор в компанията на баща ми, на разговорите на Фред Ален с Мисис Нусбаум и Фил Харис с Хранки Ремли, така и моите деца ще се забавляват с тях заедно с мен и тъй нататък до стотното коляно. И след това, след Кенни Бейкър, аз заключвам предната и задната врата, угасявам всички лампи, проверявам,
Както прави баща ми, дори и втори път проверявам газа, да не загубим живота си през нощта. Целувам красивата си сънена дъщеричка и умния си сънен син, и в ръцете на мисиса. Портной, тая мила и нежна и в сладникавите ми, но умерени фантазии, безлика жена, потушавам огньовете на обзелите ме желания. Сутринта слизам в центъра на Нюарк, до съдебната палата на Есекс, където прекарвам работния си ден в търсене на справедливост за бедните и онеправданите. Осми клас, посещаваме съдебната палата, за да разгледаме архитектурата й. Вкъщи, в стаята си тази вечер записвам в новия си лексикон под графата вашето любимо мото, не би и падналия. Моята любима професия? Адвокат. Любим герой? Том Пейн и Абрахам Линкълн. Линкълн седи пред съдебната палата в бронза, излят от Гъдзенборглъм с бащински и загрижен вид, нали знаете колко се грижи за всички? Статуята на Вашингтон прав и авторитарен пред коня си надлежда Брод Стрит. Тя е дело на ДЖ. Маси Райнт, ние записваме това неприличащо на име на скулптор в тетрадките си. Учителят ни по рисуване казва, че двете статуи са гордостта на града и в редица по двама се отправяме към картините на Нюаркския музей. Трябва да призная, че Вашингтон ме оставя хладен. Може би заради коня, това, че се е облегнал на кон. Във всеки случай той очевидно е гой. Но Линкълн, идва ми да заплача. Само погледнете как стои там, толкова измъчен. Как се е борил за онеправданите, така ще правя и аз. Малко, симпатично еврейско момче. Моля, моля, аз съм най-симпатичното малко еврейче, което е живяло някога. Само вижте моите фантазии, колко са сладки и самоотвержени. Благодарност към родителите, лоялност към съплеменниците, преданост към делото на справедливостта. А, и какво му е лошото? Упорита работа в една идеализирана професия, игри, изиграни без фанатизъм и насилие между равни по интелект и без присмех, семейно опрощаване и любов. Какво лошо има да вярваш във всичко това? Какво се случи с здравия разум, който притежавах на 9, 10, 11 години? Как можах да се превърна в такъв враг и убиец на самия себе си? И така самотен? О, така самотен? Нищо друго освен едно его. Заключен в себе си? Да, трябва да се запитам докато самолетът ме носи, вярвам, далеч от моя мъчител какво е станало с моите намерения, тези почтени и стойностни цели. Дом? Нямам. Семейство? Не. Неща, които бих могъл да притежавам само като щракна с пръсти. Добре, защо не щракнах тогава и да уредя живота си? Вместо да гушкам децата си и да лежа до вярната си съпруга, на която също съм верен, за две последователни вечери вкарвам в леглото си, съвместно, както казват бърдаците, малка дебела италианска курва и неграмотна и неуравновесена американска манекенка. И това даже не е разбирането ми за хубаво прекарване на времето, да ги вземат мътните. А какво тогава? Казах ви. И настоявам, да си седя вкъщи и да слушам Джак Бенни заедно с децата си. Да възпитавам интелигентни, здрави, любещи деца. Да съм опората на някоя добра жена. Достоинство. Здраве. Любов. Работа. Интелигентност. Доверие. Почтеност. Здрав дух. Състрадание. Какво, по дяволите, ме интересува чувственият секс? Как мога да се оплитам с нещо толкова просто, толкова глупаво като някаква си путка? Колко е абсурдно, че накрая хванах венерическа болест? На моята възраст? Защото съм сигурен в това, прихванал съм нещо от тая лина. Просто трябва да се почака малко, за да се появи триперът. Но аз няма да чакам, не мога, в Тел-Авив, на доктор, първата ми работа, преди да се появи сифилисът или преди да ослепея. Само че какво ще правим с мъртвото момиче в хотелската стая? Защото досега тя трябва да го е извършила, сигурен съм. Хвърлила се е от балкона по кюлоти. Влязла е навътре в морето, докато потъне и се удави, носейки най-малките възможни бикини. Или пък е пила бочиниш в осветените от луната сенки на Акропола, облечена във вечерна рокля от Баленсиага. Тая празноглава, ексхибиционистична, склонна към самоубийство пръдла. Когато го направи, ще бъде фотогенична, ще изглежда като реклама на дамско бельо. Ще я публикуват както обикновено в притурката към неделния брой, само че мъртва. Трябва да се върна, преди това смешно самоубийство да легне на съвестта ми. Трябваше да телефонирам на Харпо. Даже не се и замислих, просто хукнах да се спасявам. Трябваше да я накарам да говори по телефона с доктора си. Ама той дали ще каже нещо? Съмнявам се. Това няма копеле, той трябва да го направи, преди тя да извърши необратимото отмъщение.
Манекенка си прерязва гърлото в амфитеатър. Медея, сложила край на живота си. И те ще публикуват бележката, която ще намерят повече от сигурно в бутилка, напъхана в цепката й. Отговорността носи Александър Портной. Той ме принуди да спя с една курва и след това не пожела да ме направи честна съпруга. Мери Джейн Рид. Да благодарим на Бога, патката не може да пише. Ще бъде като на гърци за тези гърци. Да се надяваме. Бягам. На път, отново се спасявам. И от какво? От още една, която иска да ме направи светец. Какъвто не съм. И не искам, нито пък възнамерявам да бъда. Не, да говорим за вина от моя страна, би било комично. Не искам и да чуя. Ако се самоубие, но тя няма да се реши на такова нещо. Не, ще направи нещо по-отвратително от това, ще се обади на кмета. И за това бягам. А, няма. А, ще се обади. Сигурно. И сигурно вече го е направила. Спомняте ли си? Ще те изоблича, Алекс. Ще се обадя по телефона на Джон Линдзи. Ще телефонирам на Джимми Бреслин. И е достатъчно шантава, за да го направи. Бреслин, Ченгето. Геният на градското управление. Господи, нека пукне тогава. Скачай, невежа, разрушителна кучко, по-добре ти, отколкото аз. Само това ми трябва сега, да започне да върти на телеграфните агенции. Мога да си представя баща ми, който отива до ъгъла след обед, за да си вземе New York News, и ето, думата скандал, изписана с тлъсти букви, а под нея снимка на любимия му син. Или като включи телевизора за новините в 7, кореспондентът на CBS Фатина интервюира маймуната от болничното и легло. Портной, точно така. Главно П, след това О, след това мисля Р, О, по-нататък не помня, мистер Рът, но кълна се в подмокрената си катерица, че ме накара да спя с една курва. Не, не, не преувеличавам, спомнете си за момент характера и липсата на срам. Какво ще кажете за Лас Вегас? Спомняте ли си отчаянието й? Тогава ще се убедите, че не ме наказва съвестта, каквото и отмъщение да си представя, тя може да си представи същото. И още как? Вярвайте ми, не сме чули последната дума на Мери Джейн Рид. Предполагаше, че ще спасявам живота й, но аз не го направих. Вместо това я накарах да спи с курви. Така че тя има какво още да каже. И сякаш за да ме накара да се хапя по задника, под мен всичко е синьо, Егейско море. Тиквенското Егейско. Моето поетично американско момиче. Софокъл. Много отдавна. О, тикво, скъпа, повтори го. Защо би трябвало да извърша подобно нещо? Жена, която знаеше какво струва. Толкова запазена психически, че нямаше никаква нужда да я спасявам или да изкупвам греховете й. Нямаше нужда от разговори за бляскавата ми съдба. Как ми четеше стихове в Антиох, как ме посвещаваше в литературата, в новото виждане, новото разбиране на изкуството и художествеността. О, защо я зарязах? Не мога да го повярвам, защото тя не искаше да бъде еврейка. Вечната нотка тъга. Мрачните приливи и отливи на човешкото нещастие. Само че това ли е човешкото нещастие? Аз мислех, че трябва да е по-възвишено. Достойно страдание. Многозначително страдание, нещо подобно на Абрахам Линкълн. Трагедия, а не фарс. Това, което имах предвид, бе нещо по-скоро ласофакъл. Великият освободител и т.н. Никога не ми е минавало през ума, че най-накрая ще се опитам да освободя не някой друг, а собствения си хуй. Свобода за моя Иванчо. Ето това е лозунгът на Портной. Това е историята на моя живот, цялата обобщена в 4 героични мръсни думи. Пародия. Моите цели, принизени до кура ми. Ръкоделци от всички страни, обединявайте се. Няма какво да загубите освен мозъците си. Ама че съм лайно. Влюбен в никого и в нищо. Необичан и необичащ. Яха да стана профюмо на Джон Линдзи. Поне така изглеждаше на един час път от Атина. Телавив, Яфа, Йерусалим, Биршева, Мъртво море, Седом, Ейнгеди и след това на север до Цезарея, Хайфа, Акко, Тиберия, Сафиет, Горна Галилея. По-скоро сън, отколкото истина. Не че се поддавам на чувства. Сблъсках се с много по-невероятни неща в Рим и Гърция покрай моята компаньонка. Не, за да осмисля поне до някъде импулса, който поначало ме накара да се метна на самолета на Елал, за да се превърна от объркан беглец отново в мъж, господар на волята си, осъзнаващ намеренията си, вършещ това, което иска, а не това, което се налага, отправих се на обиколка из страната, като че ли пътуването бе предприето нарочно,
предварително премислено, желано и по смислени, подбилите и конвенционални причини. Да, вече ще добия, след като по необясним начин съм тук, както се казва, горчив опит. Ще се променя за добро в края на краищата, което е моя черта. Или беше, нали? Затова ли все още чета с молив в ръка? За да се уча? Да стана по-добър? От кого? Така изучавах географските карти в леглото си, купувах си исторически и археологически текстове и ги четях, докато ям, наемах екскурзоводи, коли, упорито търсех и видях всичко, което можах в този зной: гробници, синагоги, крепости, джамии, храмове, пристанища, руини, нови, стари. Посетих пещерите Кармел, прозорците на Шагала с 100 баби от Детройтския Хадасах звезда, Юдейския университет, разкопките Бетше, на, пропътувах зелените кибуци, обжарените пустини, непристъпните застави по границите и с планините, изкачих се малко и по Масада под артилерийския обстрел на слънцето. И открих, че всичко, което виждам, мога да асимилирам и разбера. История, природа, изкуство. Даже пустинята Негев, тая халюцинация, почувствувах като истинска и принадлежаща на този свят. Пустиня. Но това, което беше невероятно и страшно за мен, по-необикновено от Мъртво море и дори от драматичната пустош на Цин, където скитах един зловещ час под лъчите на палещото слънце между белите скали, сред които, както разбрах от пътеводителя, са се скитали племената на Израел, откъдето взех като сувенир, и сега ми е в джоба, такъв камък, какъвто, както ме информира екскурзоводът, Зипорах е използвал за обрязването на Мойсей. Това, което придаде на цялото ми пътуване нелеп облик, бе един прост, но напълно неправдоподобен за мен факт. Аз съм на еврейската земя. В тая страна всички са евреи. Звезда еврейско общество идиш, б. Р. Сънят започва още в момента, когато слизам. Аз съм на летище, където не съм бил никога преди, и всички хора, които виждам, пътници, стюардеси, билетопродавачи, носачи, пилоти, таксиметрови шофьори, са евреи. Толкова ли е различно от сънищата, които разказват вашите пациенти? Толкова ли е различно от това, което човек изпитва, когато спи? Но да сънуваш с отворени очи, кой е чувал за такова нещо? Надписите по стените са еврейски, еврейски графити. Флагът е еврейски. Лицата, които виждате, са същите като по Чанслър Авеню. Лицата на моите съседи, моите чичовци, учители, родителите на приятелите ми от детство. Лица като моето собствено. Само че се движат пред екрана на белите стени, под палещото слънце и сред тропическа растителност. И това не е Майами Бич. Не, лицата на Източна Европа, но само нахвърляй от Африка. В късите си панталони мъжете напомнят ръководителите на летните еврейски лагери, където съм работил през летните ваканции, само че това не е летен лагер. Това е у дома. Това не са учителите от гимназията на Нюарк в отпуск за 2 месеца, с свирки и папки, сред планините на Нью-Джерси. Това са, няма друга дума, местните хора. Върнали са се. Това е мястото, където всичко е започнало. Просто са били на една дълга почивка и това е всичко. Хей, тук ние сме господарите. Таксито ми минава през голям площад, заобиколен от всякъде с кафенета, каквито човек може да види в Париж или в Рим. Само че кафенетата са препълнени с евреи. Таксито изпреварва някакъв автобус. Поглеждам през прозорците му. Още евреи. Включително и шофьорът. Включително и полицаят, който регулира движението. В хотела питам регистратора за стая. Той има тънички мустачки и говори английски, сякаш е Роналд Колман. Но и той е евреин. И сега драмата се задълбочава. Минава полунощ. При вечер алеята по край морето е изпълнена с весела и оживена тълпа евреи, евреи, които ядат сладолед, пият сокове, говорят си, смеят се, вървят, хванати за ръце. Но сега, като се връщам в хотела, откривам, че всъщност съм съвсем сам. В края на алеята, откъдето трябва да мина, преди да стигна хотела, виждам 5 младежи, които пушат и разговарят. Еврейски младежи, разбира се. Когато ги наближавам, разбирам, че те ме очакват. Един от тях излиза напред и се обръща към мен на английски. Колко е часът? Поглеждам часовника си и разбирам, че няма да ме пуснат да мина. Ще ме нападнат? Но как е възможно? Щом те са евреи и аз съм евреин, какъв би могъл да бъде мотивът им да ми сторят зло? Трябва да им кажа, че правят грешка. Разбира се, те не биха могли да се отнесат с мен сякаш са банда антисемити. Извинете,
казвам и се опитвам да се промъкна между тях със строга физиономия на бледото си лице. Един от тях се провиква: «Господине, колко е?» При което аз ускорявам крачка и продължавам бързо към хотела, като все още не мога да разбера защо искат да ме оплашат така, щом всички сме евреи. Трудно обяснимо, нали? Вече в стаята, бързо събувам панталоните и гащетата си и под светлината на нощната лампа разглеждам пениса си. Намирам, че органът е ненакърнен и без каквито и да явни признаци на заболяване, но въпреки всичко не се успокоявам. Може би в определени случаи вероятно най-тежките никога няма външни прояви на заразата. Може би по-скоро разяждащите процеси се извършват скрито и неподозирано в тялото, докато накрая болестта достигне необратим стадий и пациентът е обречен. На сутринта се събуждам от шума под прозореца ми. Едва 7 часа е, но като поглеждам навън, виждам, че плажът вече гъмжи от хора. Гледката е стряскаща в такъв ранен час, особено като се има предвид, че е събота, и аз очаквах в града да цари дух на тържественост и набожност. Но тълпата от евреи, пак евреи, е весела. Разглеждам члена си на утринната светлина и, отново, съм обзет от опасения, когато откривам, че той е в отлична форма. Излизам от стаята си, за да отида и да пошляпам в морето заедно с щастливите евреи. Влизам там, където тълпата е най-гъста. Играя си в море, пълно с евреи. Игриви, скачащи евреи. Гледайте как еврейски крайници се движат из еврейската вода. Гледайте как еврейските дечица се смеят и си играят, сякаш това място си е тяхно. Както и е. И спасителят, и той е евреин. Нагоре-надолу по плажа, докъдето ми стига погледът, само евреи в прекрасната утрин се изсипват все повече и повече, като отрок на изобилието. Изтягам се на плажа, затварям очи. Над главата си чувам шум от мотор, няма страшно, еврейски самолет. Под мен пясъкът е топъл, еврейски пясък. Купувам си еврейски сладолет от еврейски продавач. Е, това вече е друга работа, си казвам, еврейска страна. Но идеята е по-лесно изразима, отколкото обяснима, не мога съвсем да проумея това. Алекс в страната на чудесата. След обед се запознавам с млада жена, зеленоока и мургава, която е лейтенант в еврейската армия. Вечерта лейтенантът ме завежда в един бар на пристанището, чието клиенти според нея са предимно рибари и докери. Еврейски рибари и докери? Да. Аз се засмивам и тя ме пита какво толкова смешно има. Дребната и пищна фигура, пристегната в средата с широк военен колан, ме възбужда. Що за решителна, хладнокръвна и без всякакво чувство за хумор миньонка? Не зная дори дали ще ми позволи да й поръчам нещо, даже и да говорех езика. Кое ти харесва повече? Пита тя, след като всеки от нас е пресушил по бутилка еврейска бира, трактори, булдозери или танкове. Аз пак се засмивам. Каня я в хотела. Вече в стаята ние се боричкаме, целуваме се, започваме да се събличаме и изведнъж аз загубвам ерекция. Виждаш ли, казва лейтенантът, сякаш подозренията и напълно са се потвърдили, ти не ме харесваш. Изобщо. Харесвам те, разбира се, че те харесвам, отговарям аз. Откакто те видях в морето, толкова много ми харесваш. Гладичка си като малко тюленче. Но после засрамен, смутен и разкрит от това спипване, избухвам, но може да съм болен, разбираш ли? Няма да е честно. И това ли намираш смешно, изсъсква тя, сърдито си навлича униформата и си заминава. Сънища? Де да бях ги имал? Но аз нямам нужда от сънища, докторе. Затова и почти не сънувам, защото вместо сънища си имам този живот. При мен всичко става посред бял ден. Изкривеното и мелодраматичното, това е ежедневието ми. Странните съвпадения в сънищата, символите, ужасяващо смешните ситуации, странните злокобни знаци, случайностите, пониженията, странните удари на съдбата, кога за добро, кога за зло, които хората преживяват на сън, при мен се случват наяве. Познавате ли някой друг, дето майка му наистина да го е заплашвала с нож? Кой друг е имал късмет собствената му майка да го заплашва направо с кастриране? Кой друг, при това с такава майка, е имал тестис, дето не е искал да си отиде на мястото? Орех, който трябваше да бъде примамван, глезен, убеждаван, упояван, за да го накараш да слезе да си живее в скротума като човек? Познавате ли някой друг да си е счупвал крака, докато преследваш икси? Или да се изпразни в окото си, когато е за пръв път с мадама? Или да намери истинска жива маймуна насред улиците на Нью-Йорк, момиче, пристрастено към банани? Докторе, може би другите пациенти сънуват,
При мен всичко се случва наяве. Моят живот е без латентно съдържание. Съновиденията се случват. Докторе, на мен не можа да ми стане в Израел. И това ако не е символизъм, Буби. Ненадминат съм. Не можах да задържа ерекцията си в обетованата земя. Поне не когато имах нужда от това, не когато го исках, не когато имаше нещо много по-примамливо за завиране от собствената ми ръка. Но както се оказва, желе не може да се напъха в нищо. Аз предлагам на това момиче желе. Пандишпан. Някакъв си мек напръстник. А през цялото време тази малка самоуверена лейтенантка вее гордо израелски цици и очаква да бъде яхната от някакъв командир на танк. И после пак, само че още по-лошо. Моето последно падение и унижение, Наоми, еврейската ми тиква, героинята, тази безразсъдна, червенокоса, луничава яка чиновничка. Взех я на стоп за Хайфа от един кибуц близо до ливанската граница, където била при родителите си. Беше на 21 години, висока почти 1,80 и изглеждаше като човек, който продължава да расте. Родителите й били ционисти от Филаделфия, които се преселили в Палестина точно преди избухването на Втората световна война. След военната си служба Наоми решила да не се връща в кибуца, където била родена и отгледана, а да живее с млади местни евреи, за да чистят камъни от черната вулканична скала в едно пусто място сред планините близо до границата с Сирия. Работата била тежка, условията за живот били примитивни и винаги съществувала опасност от нападение на сирийски диверсанти, въоръжени с ръчни гранати и пехотински мини. А на нея й харесвало. Достойно за възхищение, смело момиче. Да, еврейска тиква. Дава ми се втора възможност. Интересно. Моментално я свързвам с тиквата, която зарязах, а всъщност на външен вид тя прилича на майка ми. По цвят, по размер, дори по характер тя се оказва човек, който постоянно намира косури, и мой професионален критик. Мъжете, които има, трябва да бъдат идеални. Но аз оставям сляп за всичко, не виждам приликата между това момиче и снимката на майка ми от гимназиалния албум. Ето колко откачен и истеричен съм бил в Израел. Само минути след като я качих в колата, вече сериозно се питах, защо не се оженя за нея и не остана. Защо не отида в планината и не започна нов живот? Веднага подехме сериозен разговор за човечеството. Тя постоянно издигаше разпалени лозунги, които ми напомняха за онези от моето юношество. Справедливо общество. Всеобща борба. Свобода на личности. Живот, отдаден на обществото. Но колко естествено, мислех си, се проявяваше нейният идеализъм. Да, това беше моят тип момиче, невинно, добродушно, завтих звезда, непретенциозно и недоебано. Разбира се, не ми трябват кинозвезди, манекени, курви или някаква подобна комбинация. Не ми трябва сексуална ексцентричност цял живот, нито пък ми се ще да продължавам с тази мазохистична ексцентричност. Не трябва ми скромност, здраве, трябва ми тя. Звезда сочно идиш. Б. Р. Говореше английски прекрасно, макар малко книжно, с съвсем лек европейски акцент. Не преставах да я разглеждам и да търся признаците на онова американско момиче, което би била, ако родителите й никога не бяха напускали Филаделфия. Това можеше да е сестра ми, мисля си, още едно едро момиче с високи идеали. Даже си представям как Хана би емигрирала в Израел, ако не беше намерила Морти да я спаси. А мен кой щеше да ме спаси? Моите шикси? Не, не, аз тях спасявам. Не, моето спасение явно е в тази Наоми. Носи косите си по-детски, на две дълги плитки, номер, разбира се, техника на сънищата, ако изобщо има такива, измислена специално, за да не мога да си спомня веднага снимката от гимназиалния албум на Софигински. Софигински, която класът рижата нарече и която ще стигне далече с душа богата и ум в главата. Вечерта, след като прекарахме деня по моя молба в разходки из древния арабски град Акко, Наоми нави плитките си около главата като бабичка. Спомням си как си помислих, колко е различна от оная манекенка с нейните перуки, фибички и шнолки, и часове, прекарани при фризьора. Как ще се промени животът ми? Нов човек, с тази жена. Плановете й бяха да спи в спалня с чувал на открито. Беше в едноседмична ваканция далеч от комуната. Пътуваше с малкото пари, които семейството й бе дало като подарък за рождения ден. Най-фанатично настроените от приятелите й никога не биха одобрили такъв подарък, разказваше ми тя, и вероятно биха я осъдили за това, че го е приела.
тя ми преразказва един остър спор, който избухнал в кибуца на родителите й, когато била още малко момиченце, за това, че някои хора имали часовници, а други не. Най-накрая след няколко разгорещени събрания членовете на кибуца решили да носят часовниците поред на всеки 3 месеца. През този ден, по време на вечеря, а после, докато се разхождахме по романтичния кей на Акко, аз и разказах за своя живот. Попитах я дали би дошла с мен в хотела в Хайфа да пийнем по нещо. Тя се съгласи, имала какво да ми каже във връзка с моя разказ. В този момент ми се прииска да я целуна, но си помислих, ами ако имам някаква венерическа болест? Все още не бях ходил на лекар, отчасти понеже не ми се щеше да споделям с други хора, че съм имал контакт с проститутка, но най-вече защото нямах никакви симптоми. Явно нищо ми нямаше и нямах нужда от лекар. Въпреки всичко, когато я попитах дали ще дойде в хотела, потиснах желанието си да притисна устни към нейната неопетнена социалистическа уста. Американското общество, каза тя, като пусна сака и спалния си чувал на пода, в продължение на лекцията, която бе започнала, докато се прибирахме с колата по край залива на Хайфа, не само търпи груби и несправедливи отношения между хората, но и ги насърчава. Нима това може да се отрече? Не. Съперничество, конкуренция, завист, ревност и всичко лошо в човешкия характер се подхранва от системата. Вие всъщност измервате щастието и успеха чрез такива гнили стандарти като притежания, пари и собственост. Между другото, продължава тя, като се настанява с кръстосани крака върху леглото, голяма част от вашето население е лишено от минималните предпоставки за нормален живот. Не е ли така? Защото вашата система в основата си е експлоататорска, сама по себе си унижаваща и несправедлива. Следователно Алекс, тя изговаряше името ми като строг учител, в тона и се чувствуваше заплаха, в такова общество никога не може да съществува нещо подобно на истинско равенство. И това е неоспоримо, не може да не се съгласиш, ако изобщо си честен. Например, ти какво постигна с твоите разследвания по скандала с онези телевизионни състезания? Поне нещо? Нищо, ако мога така да се изразя. Ти разкри корупцията на отделни слаби личности. Но що се отнася до системата, която ги е научила на тази корупция, върху нея не си оказал и грам ефект. Системата си е останала непоклатима. Системата е ненакърнена. И защо? Защото, Алекс, аха, започва, ти самият си корумпиран от тази система като мистър Чарлз Ван Хорн. По дяволите, все още несъвършен. Брей, ти не си враг на системата. Дори не си заплаха за системата, както си мислиш. Ти си просто един от нейните полицай, платен работник, съучастник. Извинявай, но трябва да ти кажа истината. Мислиш си, че служиш на справедлива кауза, но си само лакей на буржуазията. Вашата система е сама по себе си експлоататорска, жестока и нечовешка, чужда на човешките ценности, а твоята професия е да се опиташ да покажеш, че тази система е легитимна и морална, като действуваш така, сякаш справедливостта, човешките права и достоинство могат да съществуват в такова общество, когато явно нищо подобно не е възможно. Знаеш ли, Алекс, сега пък какво? Знаеш ли защо хич не ме е грижа кой носи часовник или дали ще приема 5 лири като подарък от моите преуспели родители? Знаеш ли защо тези спорове са глупави и не мога да ги търпя? Защото аз знам, че само по себе си, разбираш ли, сама по себе си? Да, разбирам. Английският, колкото и да е странно, случайно е моят роден език. Сама по себе си системата, в която живея аз и то по собствено желание, това също е особено важно, по собствено желание. Тази система е хуманна и справедлива. Докато комуната притежава средствата за производство, докато всички нужди се задоволяват от комуната, докато никой няма възможност да натрупа богатство или да живее от принадената стойност от труда на друг, до тогава същността на кибуца е непроменена. Всеки човек има достоинство. В най-широк смисъл съществува равенство. И това всъщност е най-важното. Наоми, обичам те. Тя присвика фявите си, пълни с идеализъм очи. Как можеш да ме обичаш? Какво приказваш? Искам да се оженя за теб. Бум, тя скочи на крака. Горко на сирийския терорист, който би се опитал да я изненада. Какво ти става? Това да не е някаква шега? Стани моя съпруга. Майка на децата ми. Всеки щунг, който има панорамен прозорец в къщата си, има и деца. Защо не аз? Аз нося фамилното име.
Ти май пи твърде много бира на вечеря. Да, мисля, че трябва да си тръгвам. Не дай. И отново уверих това момиче, което едва познавах и дори не харесвах, колко дълбоко съм влюбен в него. Любов, о, направо потръпвам. Лъю любов, сякаш с самата дума бих могъл да предизвикам чувството. И когато тя се опита да си тръгне, аз застанах на вратата. Молех я да не си тръгва, за да нощува на някой мокър плаж, някъде си, когато можехме да споделим това огромно удобно легло в Хилтън. Не се опитвам да те привлека към буржуазията, Наоми. Ако леглото е прекалено луксозно за теб, можем да го направим на земята. Полово сношение. С теб? Да, с мен. Току-що пристигнали е от самата несправедлива система? С мен, съучастника? Да, с несъвършения портной. Мистър Портной, извинете, но между глупавите ви шеги, ако изобщо те са. Тук последва малко боричкане, докато я изблъсквах към леглото. Посегнах към гърдите й, но с рязко движение на главата тя ме удари под брадичката. Къде, по дяволите, си научила това? Извиках. В армията ли? Да. Аз се стропалих на стола. Добре ви учат в армията. Знаеш ли, каза тя без капка състрадание, има нещо, което не е наред с теб. Да, първо, езикът ми кърви. Ти си най-нещастният човек, когато познавам. Ти си като бебе. Не, не е така. Но тя махна с ръка, преди да съм успял да обясня каквото и да е, и започна да ми чете лекция за моите недостатъци, които бе открила през този ден. Как само си недоволен от живота си? Защо така? Недостойно е за един мъж да недоволствува от живота си като теб. Изглежда, ти доставя особено удоволствие и гордост да бъдеш жертва на странното си чувство за хумор. Не вярвам, че всъщност искаш да подобриш живота си. Всичко, което казваш, е някак странно изкривено по един или друг начин, за да звучи смешно. Цял ден едно и също. По един или друг начин всичко е иронично и самоосъждащо. Самоосъждащо. Самоосъждащо, самоосмиващо. Именно. При това ти си високо интелигентен човек, затова и нещата изглеждат още по-трудни за възприемане. Колко много би могъл да допринесеш? Такова глупаво самоосъждане? Колко неприемливо? О, не знам, казах. Самоосъждането е в края на краищата класическа форма на еврейския хумор. Не на еврейския хумор. Не, на хумора от гетото. Нямаше особено много любов в тази забележка. До сутринта бях убеден, че съм въплъщение на всичко най-срамно в културата на диаспората. Тези векове наред скитане без дом са родили такива противни хора като мен, уплашени, вечно на штрек, самоосъждащи се, самотни и корумпирани от живота в света на езичниците. Именно евреите от диаспората, такива като мен, послушно, с милиони, са отивали към газовите камери, без дори да вдигнат ръка срещу своите палачи и не са знаели как да бранят живота си с собствената си кръв. Диаспората? Самата дума я вбесяваше. Когато тя свърши, аз казах. Чудесно! Хайде сега да се чукаме. Ти си отвратителен. Правилно. Започваш да схващаш нещата, храбра сабра звезда. Върви и бъди праведна в планините, ясно? Бъди модел за човечеството. Шибана юдейска светица. Звезда еврейка, родена в Израел. Б. Р. Мистер Портной, казва тя, като вдига сака си от пода, вие не сте нищо друго, освен един само ненавиждащ се евреин. О, Наоми, може би това е най-добрият вид. Страхливец. Мъшкарана. Шлемиел. Звезда, звезда неудачник. Б. Р. И се отправи към вратата. Само че аз се метнах изотзад и с плонж съборих тази огромна червенокоса дидактична мацка на земята. Ще й покажа аз кой е Шлемиел. И бебе, ами ако имам трипер? Чудесно. Страхотно. Още по-добре. Нека, без да знае, го замъкне в планината. Нека го разпръсне сред всички тези добродетелни еврейски момчета и момичета. Добре, ще им дойде една доза трипер. Така е в диаспората, свети дечица, така е в изгнание. Съблазън и немилост. Корупция и самоосмиване, самоосъждане и самоосиране, стенания, истерия, компромиси, объркване, болест. Да, Наоми, аз съм омърсен, ох, аз съм нечист и освен това съм безкрайно изморен, мила моя, от това, че никога не съм достатъчно добър за избрание народ. Но как само се бранеше тази едра селска пичка, тази бивша пехотинка, тази заместителка на майка ми? Възможно ли е да е така?
О, моля ви, не може да е толкова просто. Не и при мен. Или в случай като моя, всъщност не може да бъде достатъчно просто. Нима само защото имаше червена коса и лунички, това я правеше според моето еднопосочно подсъзнание майка ми. Само защото тя и жената от моето минало са наследници на същата бледа полска жилка еврей. Тогава това е кулминацията на Едиповата драма, докторе. Още малко фарс, приятелю. Трудно мога да го преглътна, страхувам се. Едип цар е известна трагедия, шмук звезда, а не новиц. Ти си садист, ти си мошенник и вашлив комедиант. Искам да кажа, че не е много за смях, доктор Шпилфогел, доктор Фройд, доктор Кронкайт. Какво ще кажете, да отдадем дължимото, копелета такива, на достоинството на човека? Едип цар е най-ужасяващата и сериозна пиеса в историята на литературата, а не цирк. Звезда бижуидиш. Б. Р. Да благодаря на Бога за гиричките на Хиши. След неговата смърт те останаха за мен. Когато бях на 14-15 години, аз ги изнесох в задния двор и там на слънце ги вдигах ли? Вдигах. Ще си докараш някоя цура от тия работи, предупреждаваше ме майка ми от прозореца на спалнята си. Ще настинеш както си по плувки. Изписвах си книжки от Чарлз Атлас и Джо Бономо. Живеех само заради гледката на собствения си торс в огледалото на спалнята. Надувах перки под дрехите в училище. Разглеждах бицепсите си на ъгъла на улицата. Възхищавах се на вените си в автобуса. Някой ден някой ще направи грешката да ми посегне и само ще съжалява. Но, слава Богу, никой не ми посегна. Освен Наоми, заради нея значи е било всичкото пуфтене и блъскане под неодобрителния поглед на майка ми. Това не означава, че тя нямаше надмощие в бедрата и пръстците, но в раменете и гърдите аз бях по-добър и успях да я съборя под мен, напъхах език в ухото и вкусих от мръсотията на нашето еднодневно пътешествие, всичката тази свещена прах. О, как ще те начукам, еврейко, прошепнах злобно. Ти си луд. И тя се надигна с цялата си мощ. Ти си луд за връзване. Не, не, о, не, изръмжах. О, не, трябва да ти се даде един урок, Наоми, и я натиснах яко, за да й дам урока. О, целомъдрена еврейко, нещата се обърнаха. Сега ти се защитавай, Наоми, обясни на целия кибуц вагиналното си течение. Мислиш, че са се ядосали заради ония часовници? Почакай само да подушат това. Какво ли не бих дал да бъда на събранието, когато ще бъдеш обвинена в заразяване на гордостта и бъдещето на Цион? Тогава може би ще изпиташ необходимото страхопочитание към нас, психоневротизираните еврейски мъже. Социализмът съществува, но съществуват и спирохетите, любов моя. Така че това за теб е въвеждане в мръсната страна на нещата, скъпа. Сваляй тези патриотични военни гащи, отключи крепостта между тези бутове, кръв от моята кръв, разтвори тази месианска юдейска дупка. Приготви се, Наоми, имам намерение да отровя органите ти за възпроизводство. На път съм да променя бъдещето на расата. Но, разбира се, не можах. Близах ушите й, смуках мръсния й врат, забивах забив на витите й плитки. И после, когато може би всъщност тя почти престана да се съпротивлява под моите усилия, аз се изтърколих настрани и останах да лежа победен до стената, по гръб. Няма смисъл, казах. Не може да ми стане тук. Тя се изправи. Наведе се над мен. Пое си дъх. Погледна надолу. Стори ми се, че ще сложи крак на гърдите ми. Или може би ще ме срита хубаво. Спомням си как, когато бях дете, прикачвах допълнителни листове към тетрадките си. Как се стигна до това? Импотентен в Израел, да-да-да, изпях по мелодията на една стара приспивна песен. Това друга шега ли е? Попита тя. И още една, и още една. Защо да се отричам от себе си? После тя каза нещо мило. Можеше да си го позволи, разбира се, там, от високото. Би трябвало да се върнеш вкъщи. Разбира се, точно от това имам нужда, да се върна в изгнание. И високо, високо над мен тя се изхили. Тази здрава монументална сабра, тренираните и крака, утилитарните и шорти, белязаната от битката риза без копчета, благодетелната усмивка на победител. И в грубите й, обути в сандали крака, това. Това какво? Този син? Това момче? Това бебе? Александър Портноа. Протнос. Портнойойойой. Я се виж там, горе, казах. Колко сте големи жените. Виж се колко си патриотична. Ти наистина обичаш да побеждаваш, нали, скъпа? Знаеш как да го постигаш. Ау, ти си безгрешна.
Направо страхотна, каква чест да те срещна. Случай, вземи ме със себе си, героиньо. Там в планините. Ще разчиствам камъни, докато капна, ако това е нужно, за да стана добър. Защото, за да не бъда добър и добър, и добър, и добър, нали? Да живея само в съответствие с принципите. Без компромиси. Нека другите да са лошите, нали? Нека гоите си правят касапници, нека вината падне само върху тях. Ако съм се родил, за да бъда жесток към себе си, така да бъде. Изнорителен и приятен етичен живот, изпълнен с саможертва, изобилствуващ на задръжки. Добре звучи. О, направо ги усещам тези скали. Какво ще кажеш, вземи ме със себе си в чисто портнойското съществувание? Ти трябва да си заминеш. Напротив. Трябва да остана. Да, да остана. Да си купя чифт такива къси панталони и да стана мъж. Прави каквото щеш. Отивам си. Не, героиньо, не, извиках, защото наистина бях взел да я харесвам до някъде. О, каква загуба! На нея това и хареса. Погледна ме победоносно, сякаш най-сетне бях казал истината за себе си. Ебал съм и майката. Искам да кажа, защото не можах да чукам такова яко здраво момиче като теб. Тя потръпна от отвращение. Кажи ми, моля те, необходимо ли е постоянно да използваш тази дума? Нима момчетата в планините не казват чукам. Не, благоволи да отговори тя, не по начина, по който ти го правиш. Е, предполагам, че не са бесни като мен. Изпълнени с презрение, и се хвърлих към краката й. Защото никога не ми стига. Никога. Трябва да притежавам. Но какво да притежавам? Не. Кресна ми тя от високо. Да. Не. Тогава, примолих се докато тя ме влачеше с мощния си крак към вратата, поне нека да те олижа. Знам, че все още мога да направя поне това. Свиня. И ритна. И улучи. С пълна сила, с тия пионерки, точно под сърцето. Ударът, който си просех. Кой знае какво ми е било на ума. Може би нищо. Може би съм бил самият себе си. Може би наистина съм това, лизач на путки, робска уста за дупката на някоя жена. Ближи. Така да бъде. Може би най-разумното разрешение за мен е да живея на четири крака. Пълзи през живота, ядай кипички и остави поправянето на злините и създаването на семейства на изправените същества. Нима имам нужда от паметник, издигнат в моя чест, когато по улиците се разхожда това угощение. Пълзи си през живота тогава, ако ми е останал живот. Главата ми се завъртя и в гърлото ми се надигнаха най-отвратителни сокове. О, сърцето ми! И то в Израел. Там, където другите евреи намират убежище, светилище и мир, там сега загива Портной. Там, където другите евреи просперират, аз издъхвам. А исках само да доставя малко удоволствие на някого и на себе си. Защо, защо не мога да изпитам някакво удоволствие, без възмездието да ме дебне отзад като валяк? Свиня? Кой? Аз? И още веднъж всичко се повтаря, отново съм набучен върху своето минало, върху онова, което беше и никога няма да бъде. Вратата се затръшна и тя изчезна, моето спасение. Моят род. И аз хленча на пода с своите спомени. Моето безкрайно детство. Което не мога да изоставя и което не може да ме изостави. Кое е вярното? Да си спомним репичките, онези, дето отглеждах с такава любов в моята градина на победата. На онова местенце в двора, до вратата на мазето. Моя кибуц. Репички, магданоз, моркови, да, аз също съм патриот, само че на друго място. Където също не се чувствам у дома. А станиолът, който събирах, какво ще кажете за това? Вестниците, които мъкнах в училище. Моят класьор с марки за отбраната, всички залепени толкова прилежно в редици, за да смажем моста. Моите модели на самолети, моят Piper Cup, моят Hawker Hurricane, моят Spitfire. Как може да се случи това на такова добро дете като мен, което толкова обичаше кралските военновъздушни сили и четирите основни свободи? Моите надежди за Ялта и Дъмбъртън Оукс. Моите молитви за ООО, не. Да умра. Защо? Наказание. За какво? Импотентен. По каква причина? Александър Портной, за унижаване на човешкото достоинство на Мери Джейн Рийд две нощи поред в Рим и за други престъпления, твърде многобройни, за да се изброяват, включително за експлоатиране на путката й, вие сте осъден на тежък случай на импотентност. Приятно прекарване. Но, ваша милост, тя е пълнолетна в края на краищата, съзнава действията си. Не ме баламосвай с юридически термини, Портной.
Много добре разбираш кое е добро и кое е зло. Знаел си, че унижаваш достоинството на друго човешко същество и заради това, заради онова, което си направил, и начина, по който си го извършил, справедливо си осъден на усъкътен чеп. Намери си друг начин да нараняваш хората. Но, ако позволите, ваша милост, тя може би е била унизена преди да съм я срещнал. Трябва ли да споменавам друго освен Лас Вегас? О, чудесна защита, просто прекрасна. Гарантира смекчаване на присъдата от съда. Така се отнасяме с нещастниците, а, пълномощнико. Това ли според твоята дефиниция дава възможност на личността да бъде достойна и хуманна? Кучи син, ваша милост, моля ви, нека дойда по-близо до вас, в края на краищата нищо не съм направил, освен... Освен какво? Да се опитам да си доставя малко удоволствие. Долен кучи син. Добре, защо, по дяволите, не мога да се позабавлявам малко? Защо и най-малкото нещо, което направя за удоволствие, веднага се счита за непозволено, докато целият останал свят се въргаля в кълта и се смее? Свиня. Тя би трябвало да види обвиненията и оплакванията, които се картотекират всяка сутрин в моята канцелария. Какво ли не си причиняват хората един на друг от алчност и омраза? За мандизи? За власт? От злоба? За нищо? Какво ли не са готови да направят с едно негро, само и само да си ипотекира жилището? Както казва баща ми, човек би искал да си има чадър за дъждовен ден и би трябвало да видите какво правят тия свини, за да го изработят. Искам да кажа истинските свини, професионалистите. Кой, мислите, накара банките да започнат да наемат негри и пуерториканци на работа в този град? Кой изпраща хора, за да интервюират лично негрите в Харлем? Да правят това просто нещо? Тая свиня, мадам Портной. Искате да видите свини, елате в службата ми който ден си изберете, погледнете в кореспонденцията, която получавам, и ще видите свини. Какво правят другите и не им пука? Никога не се замислят. За тях е радост да нанесат рана на беззащитен човек и за Бога, това прави деня им весел. Лъжите, интригантството, подкупите, кражбите, джебчийството, докторе, се извършват, без да му мигне на някой окото. Безразличието. Тоталното нравствено безразличие. От всичките тези престъпления не получават дори киселини в стомаха. Аз опитам се да докопам нещо по-необикновено, и то докато съм в отпуска, и сега не мога да го дигна. Не дай Боже да откъсна етикета от дюшека, на който е написано «Не късай». Виновните се наказват от закона. На какво ще ме осъдят тогава? На електрически стол? Смешното несъответствие в усещането ми за вина ме кара да крещя. Разрешавате ли? Ще ги стресна ли много тия отвън, в чакалнята? Защото може би от това имам най-голяма нужда, да вия. Истинско виене, без каквито и да било обяснения. Говори полицията. Ти си обкръжен, Портной. По-добре излез и плати дълга си към обществото. Ченге мръсно. Да му го завръв гъза на обществото. Додето преброя до три, да си излязъл с вдигнати ръце или влизаме и те опаткваме, куче краставо. Едно. Стреляй, копеле полицейско, ще ми пръднеш на кура. Аз откъснах този етикет от дюшека. Две. Но докато бях жив, поне си поживях. Гът каза докторът. Ни може вече да започва. Я,